31. Не са пристигна в дома Дел точно в момента, когато лелите й отвориха входната врата и хукнаха към предната веранда. Калиста беше облякла престилка. Червилото на Хестия се беше размазало. Тези признаци на безпорядък говореха на Неса повече от всичко. Тя беше застанала пред стъпалата на верандата, посредата на напуканата, неравна алея. Попита ги измъчено. Как можахте? Как можахте? Скъпа, чули какво се е случило? От тревожното изражение бръчките около очите и устата на Хестия се задълбочиха. Калиста затръшна вратата зад себе си. Някой е обрал една от нашите банки в костюми като нашите, взел е много пари и е стрелял по един полицай. И в хорово възмущение двете проплакаха отчаяно. И сега всички си мислят, че сме ние. Неса замръзна с полуотворена уста, чувствайки се като пълна глупачка. Разбира се, че лелите и не бяха обрали онази банка. Те никога не биха взели такава сума. Изпомняйки си пребледнялата и разтреперена касиерка по телевизията, тя осъзна, че те никога не биха изплашили така някого. Приискай се да върне всичко обратно. Гневът си, чувството за предателство. Обвиненията. Но, слава богу, лелите изглежда не бяха забелязали. Приближиха се до Неса, двете високи, едната слаба, а другата закръглена, рамо до рамо, обединени в справедливия си гняв. Неса отстъпи. Какво? Какво правите? На тротуара спря едно такси. Мади се показа зад ъгъла на верандата, докоцуквайки колкото се може по-бързо. Хестия. Калиста. Момичета, не можете да го направите? Лелите се завъртяха към Мади и Калиста каза. Налага се, Мади, не можем да оставим всички да си мислят, че сме насилници и алчни за пари. Какво мислите да правите? Отново попита Неса, този път по-нетърпеливо. Ще кажем на полицията истината, отвърна Калиста. Да не сте полудели. Изкрещя Неса. Скъпа, моля те, не забравяй, една дама трябва винаги да говори тихо и гласът ти да звучи мелодично, смъмря Хестия. Дамите не обират банки, отвърна язвително Неса. Всъщност, произнесе замислено Хестия, по време на депресията пансионът на прабаба ни е попречил семейството да отиде в приют за бедни и е изхранвал половината Ню Орлиан с дребни, изтънчени кражби. Калиста побутна Хестия с лакът. Лицето на Хестия стана отново строго. Но това не е същото като да вземаш пари, за да удовлетворяваш собствените си празни желания, както сега направи някой. През двора премина вихрушка и разпиля смлените дървесни кори по тротуара. Мади се изкачи на най-горното стъпало и погледна надолу към тях. Като признаете другите си престъпления, няма да накарате полицията да осъзнае, че не сте извършили последното, само дето ще ви тикнат в затвора. Винаги сме знаели, че може да се стигне до това, каза Хестия. Макар и не по тази причина. Моля ви. Неса пристъпи към тях и ги хвана за ръцете. Това няма да помогне на полицията да залови крадците. Само ще ги объркай. И ще помогне на обирджиите да избягат. Измамлив предлог. Естествено, лелите и не се хванаха. Не бъди глупава, дете, каза Калиста. След като посочим разликите между нашите обири и този, ще улесним работата на полицията. В далечината не се чу звука на сирена. Тя премести поглед към ужасеното лице на Мади. Полицията ще може да се фокусира върху реалните извършители, продължи Калиста. Проклетите нехрани майковци, изкопирали са отлично измислената ни операция, което означава, че не са чак толкова умни. Сирените се чуха по-силно. Слънцето изчезна зад един облак, после проблесна за миг и отново потъна. Как си го представяте? Попита Неса, изпълнена с страх. Успявали сте години наред, и ако тези крадци бъдат заловени, те могат да си изобретят алибита за случаите, когато вие сте обирали банките вместо тях. На мен копирането на вашия начин на действие ми се вижда брилянтна идея. Щом тези крадци не могат да измислят своя схема на действие, значи не се гордеят с работата си. Истински дилетанти, което означава, че са лесни за залавяне, каза Хестия презрително. Иззад ъгъла се показаха две полицейски коли с виещи сирени и включени светлини. На другия ъгъл зави още една кола. Срещнаха се на улицата и спряха една срещу друга. Неса се бореше срещу импулса да хване лелите си и да им каже да бягат. От къщите на изскачаха съседи. Но Хестия спокойно скръсти ръце пред гърдите си.
Виж, Калиста, полицията дойде за нас. Неса погледна към улицата. Двама патрулиращи полицаи излязоха от едната кола и насочиха пистолети към малката групичка жени пред къщата Дал. Шофьорът на таксито излезе от колата си и заговори бързо и ядосано. Ей, момчета, какво се каните да направите на тези мили жени? Спрете веднага този цирк! Полицаите не му обърнаха внимание. С упорито изражение и ококорени очи от втората кола излезе Раф Удланд. Разкопча кобура на пистолета си, но не го извади. Началник Кътър се измъкна от шофьорската седалка на третата кола. А след него и Джеремая. При вида на високата му, скована фигура, каменното изражение и студените му очи, които огледаха четирите жени, плъзгайки се понеса с пълно безразличие, тя прошепна. О, Боже! О, Боже! Той знаеше. Началник Кътър тръгна към тях, размахвайки ръце, като се опитваше да се усмихне успокоително, но вместо това се получи гримаса, сякаш изпитваше болка. А може би беше точно така. Неса се фокусира върху него, съсредоточавайки се върху всичко останало, с изключение на Джеремая Мак. Стон, пълен със злъчно презрение, тя каза. Кътър, изненадана съм, че си имал смелостта да дойдеш лично. Все пак си на изборна длъжност. Какво искаш да кажеш? Извика полицейският началник, но изглеждаше засрамен. Неса се наведе към него, побесняла заради насочените към тях пистолети. Знаеш отлично, че следващите коли, които ще дойдат, ще са на пресата, а те ще снимат как началникът на полицията слага белезници на две възрастни дами и ги отвежда към затвора. Точно както предполагаше, в този момент се приближи една кола и един мъж с камера излезе навън, затръшна вратата, насочвайки дълъг обектив, след което се зае да снима. Съседите започнаха да шушукат и се приближиха още. Началник Кътър премести поглед към лелите. Това ли ще направя наистина? Ще ви арестувам ли, дами? Госпожице Калиста? Госпожице Хестия? Джеремая застана зад него. Разбира се, че ще го направите. Замълчете, Мак. Оставете дамите да отговорят. Кътър не сваляше очи от двете жени. Хестия пристъпи напред и го потупа по ръката. Боя се, че да, началник, но най-важното нещо, което трябва да знаете, е, че днес не бяхме ние. О, я стига. Джеремая се отдалечи, сякаш не издържаше да слуша. Сякаш не издържаше да ги гледа. Хестия изприпка след него. Виж, Джеремая, знам, че си разочарован от нас. Неса също е разочарована, но си имахме добра причина да крадем от банките на господин Макнот. Началник Кътър бързо я прекъсна. Мадам, може би е по-добре да се въздържите от по-нататъчни коментари, преди да сте се посъветвали с адвокат. Хестия продължи, без да спира. Банките на господин Макнот имат не само най-високата печалба, поради което са най-способни да понесат ударите, но господин Макнот не прави никаква благотворителност. Ние му помагахме. Като крадете парите и ги задържате. Попита Джеремая следено презрение. В далечината отекна гръмотевица. Ние раздаваме парите на нуждаещите се, така че господин Макнот може да получи опрощение за жалката си, скъперническа душица. Калиста забеляза една репортерка, осъзна, че е с престилка, свали я и я подаде на Неса. После поправи косата си, бухна я и се усмихна на камерите. Това е факта, че не харесваме този човек, защото се държеше толкова отвратително с нашата Неса, напомни и Хестия. Ванът на новинарския канал 26 се приближи и паркира. Джеремая игнорира това, сякаш Хестия никога не си беше отваряла устата. 20 000 долара ще стигнат за доста нуждаещи се. Казахме ти, днешният обир не е наша работа, нетърпеливо обясни Хестия. Отново протътна гръм. Слънцето се появи, после отново угасна. От запад Неса видя дъждовна завеса, която падаше от висок, кълбест облак. Госпожице Калиста, имате ли алиби? Попита началник Кътър. Мади беше тук с нас. Кътър погледна към дребната чернокожа жена и поклати глава. Мади тропна с крак и разхлабените дъски на верандата изтракаха. Какво има, момче? Не ми вярвате, защото съм стара ли? Или защото съм жена? А може би защото съм чернокожа? Началник Кътър пропя с умолителен тон. Госпожице Мади, знаете добре, че нищо от това не е истина. Знаете защо не сте надеждна свидетелка? Мади го предизвика. И защо?
защото работите в това семейство от времето преди раждането на госпожица Калиста и госпожица Хестия, и защото живеете в къщата след урагана. Катър отново поклати глава. Никой няма да повярва, че не бихте излъгали заради тях. Веднъж вече излъгахте, като не казахте, че знаете за предишните им престъпления, обади се Джеремая. Мади се завъртя към него. Господин Мак, вземате си голям грях на душата, че имате такова лошо мнение за мен. И за тях. Съседите закимаха, а местният бижутер, който държеше магазин в края на улицата, вдигна юмрук над главата си. Хубаво им го казахте, мис Мади. Вратата се тресна и Пати излезе от къщата с штръкнала къса коса и отпечатани върху бузата бродери от възглавницата. Тя огледа навалицата намръщено. Какво става тук, по дяволите? Арестуват госпожица Калиста и госпожица Хестия за обира на банките, отвърна и Мади. Пати се обърна към нея сърдито. Я стига. Мади погледна с присвити очи тяхната първа и най-потайна пансионерка. Погледни само. Погледът на Пати обхвана тълпата и се спря на началник Кътър. Не ме разсмивай. Да не си си изгубил и няколкото останали мозъчни клетки, които жена ти не ти е избила? Страните на началник Кътър станаха тъмно-червени. Тя не ме бие. А би трябвало. В този миг Пати забеляза Джеремая и изражението и се промени, явно го беше познала. Ох! С авторитетност, с каквато рядко парадираше, началник Кътър попита. Госпожице Ди Стефано, през целия ден ли бяхте тук? Можете ли да осигурите алиби на мис Калиста и мис Хестия? Погледнете я. Обади се Джеремая. Тя е спала. Боя се, че е така. Пати не си бе дала труда да прокара пръсти през рошавата си коса. Не мога да ви помогна. Пати будува по цяла нощ, каза му Хестия. Работата е такава. И какво прави? Джеремая гледаше Пати, но въпросът му бе зададен на Хестия. Мислим, че е нещо, свързано с интернет. Хестия хвърли разтревожен поглед към Пати. Тя ни увери, че не е незаконно. Джеремая изсумтя шумно. Нанеса и се прииска да го цапардоса. Той не беше мечтаният мъж. Беше нейният кошмар. Тъкмо тръгвахме към полицейския участък, защото който и да е извършил това, е сбъркал много. Калиста махна с ръка към таксито. Устните на Джеремая се изкривиха. Беше изписано на лицето му, мислеше си, че са извикали таксито да им помогне да избягат. Арестувайте ги всички. Сега погледът му се спря на Неса и мъжът, който я бе държал тази сутрин, който и бе дал годежен пръстен, който несръчно и бе предложил любовта си. Изчезна, сякаш никога не го е имало. Този мъж беше суров и жесток, мъж, който се интересуваше от нея единствено както ищец се интересува от длъжника си. Арестувайте ги всички, произнесе той отново. Можете да арестувате мен и Хестия. В това има смисъл, каза Калиста. Но защо ще арестувате Неса и Мади? Те нямат нищо общо с обирите. Съучастници са на престъплението, каза Джеремая. Хестия се засмя. Не ставайте смешен. Мади и Неса са невинни. Наистина ли мислите, че аз и Калиста не бихме могли сами да измислим как да ограбим банка? Защо, според вас, събирахме мишки месеци наред преди последния обир? Моля ви, не казвайте нищо друго. Началник Кътър бе в пълно отчаяние. Ей! Най-близката им съседка се бе изправила на пръсти и надничаше над делящата ги ограда. Негодници такива, какво правите с мис Калиста и мис Хестия? Това е госпожа Кинг, обяви Хестия. Тя е такава гадна стара досадница, надявам се, че няма да предизвика неприятни сцени, каза Мади с глас пълен с сарказъм. Нанеса и се доплака. Улицата продължаваше да се пълни с коли, репортери, от по-далечните пресечки прииждаха съседи. Картината напомняше на цирк, а лелите и бяха главната атракция. И все пак унижението не можеше да се сравни с смразяващия хлад, който безстрастното, невъзмутимо присъствие на Джеремая създаваше. Неса трябваше да говори с него. Да го помоли. Беше правила много трудни неща в живота си. Беше се кланяла на Стефано Завъра. Беше умиротворявала бесни клиенти. Беше понесла последиците, когато допусна онази касиерка да открадне пари. Но нищо не можеше да се сравни с ужаса, който я изпълни, когато премести единия си крак пред другия и тръгна към Джеремая Мак. Той я гледаше как идва, клепачите му бяха тежки над пронизителните зелени очи.
Щеше да се чувства по-добре, ако той показваше емоция, каквато и да е емоция, но по лицето му не се четеше нищо, нито омраза, нито презрение, ни някакви следи от страст или любов. Джеремая, моля те. Те са възрастни. Ексцентрични. Не са имали намерение да навредят никому. Не мога да се съглася. Изглежда така, сякаш са искали да си отмъстят на Макнот. Тя прехапа устни. Да, но в действителност не са му причинили нищо чак толкова, а извършеното не може да се сравни с страданията, които ще понесат в затвора. Те нямат представа какво е там, пияници, душевно болни хора, осъдени на доживотен затвор престъпници, които ще изпитват удоволствие да ги нараняват. Да са мислили, преди да започнат кръстоносния си наказателен поход срещу Макнот. Джеремая скръсти ръце пред гърдите си. Той е богат. Влиятелен. Няма да спечели нищо от този съдебен процес. Ти го познаваш. Застъпи се за тях. Устата на Джеремая се изкриви по неприятен начин, сякаш е отхапал изгнил домат. Срещала си се с мен, за да шпионираш разследването ми, да ме заблудиш, когато можеш. Спала си с мен, за да ме разсееш, така че те да могат да оберат банката днес. Те не са обрали банката ти днес. Гласът му беше бавен, нисък и дълбок. Госпожице, не ви липсва смелост. И като се завъртя на пети, той се отдалечи надолу по улицата, зави зад ъгъла и изчезна от поглед. Неса гледаше след него, взряна в мястото, където беше изчезнал, очите и страните й горяха от унижение. Преди малко повече от час вярваше, че ще се омъжи за него, радваше се на неговата любов и го обичаше. После беше видяла новините, той беше видял новините и краткият им шанс за щастие се бе изпарил. Нещо още по-лошо, той се беше опитал да я накара да повярва, че е безразличен към нея. Само че изобщо не беше безразличен. Подозираше я в най-лошото. Презираше я, мразеше я. Някъде отдалече не сачу началник Катър да казва. Добре, госпожице Калиста, госпожице Хестия. Съжалявам, но трябва да ви арестувам. Слънцето изчезна зад плътен облак. Проблесна светкавица и се чу гръм. Знаете ли какво е това? Неса посочи към небето и извика на Катър. Даже небесата се възмущават от това, че арестувате две от най-добрите жени на света. Скъпа, не е нужно да крещиш на началник Катър. Той само си върши работата. Хестия се обърна към полицейския началник. Когато се качим в патрулната кола, с включени светлини и сирена ли ще се движим? Не е нужно. Катър извади два чифта белезници. Би било толкова вълнуващо. Каза Калиста. Разбира се. Какво? Толкова. Ще включа сирената и светлините. Началник Катър прозвуча задавено и безнадеждно. Госпожице Хестия, протегнете китките си. Неса остана обърната с гръб. Не можеше да издържи да гледа как Катър надява белезници на нейните сладки, ексцентрични, леко откачени и обични стари лели. Чу штракването на метала, когато ги закопчаха, след което последва едно туп. Завъртя се и видя началник Катър да стои с отпусната челюст, а Хестия гледаше надолу към белезниците в краката си. Калиста потисна усмивката си. Тълпата се разсмя подигравателно. Камерите штракаха и се въртяха. Началник, съжалявам много. Като се наведе надолу, Хестия вдигна белезниците и ги подаде на Катър. Калиста винаги ми се е подигравала за тесните китки и слабите ми ръце, както знаете, свира на пиано и бях доста добра на младини. Сложете ми ги пак и обещавам, че този път няма да паднат. Неса сложи ръка на хълбука си. Да, началник Катър, в случай, че някой от тълпата още не ви е снимал как закопчавате в белезници най-страхотните жени в Ню Орлианс, направете го отново. Неса, не е нужно да говориш с такъв тон, смъмри Хестия. Началник Катър направи знак на Раф Удланти, когато младокът дотича, той се опита да му връчи белезниците. Направи го ти. Не, сър. Раф се дръпна назад, размахвайки ръце. Майка ми ще ме обърне с хастара навън, ако разбере, че съм сложил белезници на госпожица Хестия или на госпожица Калиста. Какво мислиш, че ще ми каже жена ми? Промърмори Катър. После повиши глас, ще си загубиш работата, ако не изпълняваш заповедите. Не ме интересува, сър. Не мога да го направя и няма да го направя. Раф отстъпи още няколко крачки. Докато Катър се оглеждаше безпомощно, не са видя лелите си да си надяват една на друга белезниците.
Беше забавно по някакъв ужасяващ начин човек да ги гледа как привличат вниманието на Катър и да следи реакцията му. Ужасеното трепване, виновният му поглед, с който огледа враждебната, мрачна тълпа от съседи. Готови сме, изчурлика Хестия. Калиста гордо показа окованите си китки на Неса. Никога преди не са ни арестували. В тишината, нарушавана единствено от шума на вятъра в листата, началник Катър ги хвана за ръце. Ще ви пуснем под парична гаранция колкото се може по-скоро, не по-късно от 24 часа. Гаранция. Прошепна Неса. Как щеше да плати парична гаранция за лелите си? Тя не разполагаше с никакви допълнителни пари в брой за евентуални арести. Началник Катър поведе стариците към патрулната кола. Хестия сви ръце в лактите си, за да не се изхлузят мелезниците отново. Калиста махна с ръка и изчурлика нещо окуражаващо на приятелите си. А сърцето на Неса се смъкваше надолу с всяка крачка, с която те се отдалечаваха. Накрая, разплакана като изоставено дете, тя ги догони и като хлипаше, отпусна глава на раменете им. Всичко ще се оправи, Неса, промърмориха двете едновременно, опитвайки се да я потупат по гърба. Всичко ще се оправи. Една голяма тежка дъждовна капка падна на гърба й. Друга улучи бузата й. Тя успя да се овладее. Тръгвайте, преди да сте се измокрили. Целуна едната, после другата, и им помогна да влязат зад зарешетените прозорци на задната седалка на полицейската кола. Както обеща, началник Катър включи сирената и светлините, и лелите й долепиха лица в стъклата, докато ги откарваха. Неса беше сигурна, че телевизията е снимала сбогуването и сега репортерите тичаха към нея с протегнати микрофони. Но дъждът прииждаше заплашително. Проблесна светкавица. След малко протътна гръм. Тя не можеше да говори. Едва се сдържаше да не изтича към къщата. Към Мади. Към сигурността. Добра се до верандата и осъзна, че Мади й държи вратата да влезе. Шмугна се вътре, чувстваше се глупава, извън контрол. И изгубена. Толкова изгубена. Лелите й, единствената й сигурност от 5-годишната й възраст, вече ги нямаше, бяха в затвора, а тя не знаеше как би могла да ги измъкне оттам. Джеремая, нейният любим, мъжът, чийто пръстен носеше, я презираше. Тя успя да направи няколко стъпки към фоайето, подпря се на стената и се разплака неудържимо. Чу Мади да затваря входната врата срещу поривите на дъжда и репортерите отвън. Чу Пати да прочиства гърлото си многократно. И въпреки това не можеше да се измъкне от тресавището на отчаянието, в което беше пропаднала. Докато не чу Пати да казва. Ще се кача горе да проверя някои неща, но преди това мисля, че трябва да знаеш. Онзи мъж, когато мислиш за Джеремая Мак. Не се сдържа дъха си. Вдигна поглед. Видя горчивото, изкривено и разтревожено изражение върху лицето на Пати. Когато мисля за Джеремая Мак. Задавено повтори тя. Представя се с фалшиво име. Той е изпълнителният директор на банка Премиер Сентрал. Пати се отправи с тежки крачки нагоре по стъпалата. Този тип е Мак Макнот. 32. Онази нощ Стефани Декър стоеше в банята си, сваляше грима от лицето си и слушаше с половин ухо местните новини, когато една откъслечна фраза привлече вниманието й. Арестуваха Калиста и Хестия Дал в собствения им дом днес за обирите в клоновете на банка Премиер Сентрал. Стефани погледна в огледалото, очите й се разшириха върху бялото, намазано с туалетно мляко лице. Какво? Тя изтича към спалнята, спъна се в края на халата си, хвана се с хлъзгавата си ръка за таблата на леглото, но не успя да се задържи и падна на пода. Но не се ядоса. Това беше добре. Беше направо чудесно. По телевизията Арлана Рамос стоеше пред дома Дал с намръщено лице, докато полицейският началник Катър слагаше белезниците на двете възрастни жени. Неса стоеше гърбом, изглеждаше отчаяна, бясна, безпомощна, може би и унижена. Стефани се изкикоти доволно. Това беше най-хубавата новина. Тя бързо грабна едно DVD, сложи го в рекордера и натисна копчето за запис. Искаше да запази тези спомени завинаги. Ох! Трябваше да напише един имейл на господин Макнот. Не че шефът не беше научил какво става, но тя бе ненадминат майстор в създаването на собствени малки истории и добавянето на пикантни подробности към обикновените факти. Виж какво беше направила досега.
Беше дискредитирала Джеремая Мак до степен, че господин Макноти беше казал да го държи под око, освен това бе успяла да изтегли Неса от работата с него и да я върне към предишните й задължения да ръководи банката. Което малката кучка умееше да прави най-добре, като се изключи това да се чука с частния следовател, което явно правеше изключително добре, защото той се влачеше след нея денем и нощем. Капка грим падна върху устните на Стефани и тя разсеяно я облиза. Потръпна. Беше отвратителна на вкус. Трябваше да реши кога да осведоми господин Макнот за бикините. И за да е ефикасно, трябваше да го направи преди следователя да си е заминал. Можеше да каже на господин Макнот тогава и за тайния вход към трезора, а той сигурно щеше да повиши още заплатата й. А току-що виж я преместил и в по-голяма банка. Всъщност, онова, за което щеше да го помоли, беше да я премести в някой друг град, където никой не я познава. Мак Макнот. Споменаването на името му привлече вниманието на Стефани към телевизора. Репортерката продължи. Мак Макнот, президентът и изпълнителен директор на банка Премиер Централ присъства в момента на арестуването. Само че операторите показваха погрешен кадър. Господин Макнот изрази задоволството си от добрата работа. Стефани заговори към телевизора. Хей, глупаци, снимали сте неправилния човек. Господин Макнот не спря за разговор с репортерите, но отдели време да размени няколко думи с Йонеса Дал, племенница на сестрите Дал и служителка в Премиер Централ. Снимали сте неправилния човек. Като обезумяла, Стефани потърси друг канал на дистанционното и попадна на местна новинарска станция, която показваше същата история и същия човек, Джеремая Мак, идентифициран отново погрешно като Мак Макнот. Тя усети, че и прилошава. Опита на друг местен канал, после се прехвърли на CNN. Разбира се, това беше глупаво. Националните мрежи нямаше да започнат да отразяват някаква история в Нью Орлианс за две възрастни дами, които са мръднали и са откраднали. А днес в Нью Орлианс. Стефани седна изумена и загледа същата история с същото име, под кадъра с Джеремая Мак. И тогава осъзна, че беше дрънкала за Мак Макнот. На него. Беше злословила по адрес на Макнот пред самия него. Кариерата и в банката беше приключила. Но може би един имейл, в който да обясни, че е направила всичко от лоялност към банката, щеше да оправи нещата. Той със сигурност би разбрал това. А може би не си спомняше онази част от предишен имейл, в който го наричаше малък гаден развратник, който прекарва времето си в Нью Орлианс като ходи по партита и танцува с травестити. Потръпвайки, тя седна пред компютъра си и се впусна в угоднически словоизлияния. 33. На сутринта Мак се събуди с мрачно чувство. Беше предаден, но това не беше за първи път, ако трябваше да си говорим истината, и той го очакваше. В края на краищата хората в живота му бяха доказали за кой ли път, че човек не трябва да вярва на никого. Така че той направи онова, което винаги беше правил в подобни случаи, позвани на секретарката си. Къде е Радклиф? Той и екипът му се отправиха към Хюстън, но... Той чу потракването на клавиатурата от другата страна на линията. Самолетът им каца в момента и ще са в града на време за изслушването за пускане под гаранция на сестрите Дал. Знаете ли кога е? В Луизиана подобно изслушване трябва да се състои пред съдията в рамките на 48 до 72 часа, а изглежда обществеността оказва силен натиск сестрите Дал да бъдат пуснати колкото е възможно по-скоро. Така че изслушването е насрочено за този следобед. Когато приключи, ще ви уведомя. Направете го. Осведомихте ли се за ипотеката им? Да, сър. Започнете процедура по обявяването и за просрочена. Аз. Господин Макнот, това не е възможно. Те я изплащат, каза госпожа Фрейтак. По време на трансфера компютърът се е прецакал и записите от плащанията им са се изгубили. Госпожа Фрейтак прозвуча изненадано и обидено. Наистина ли е необходимо? Съжалявам, госпожо Фрейтак. Май не ви чух правилно. Поставяте под въпрос решението ми, или? Той не можеше да види изражението на секретарката си. Не, сър. Ще се погрижа за това веднага. С ефективност, която му служеше отлично, той използва останалия разговор да се осведоми за работата в офиса му. Когато секретарката го въведе във всичко,
което изискваше неговото внимание, той затвори, наля си чаша кафе, отпусна се на стола и закова поглед към мястото, на което Неса бе седяла само преди 24 часа. Беше станал такъв, за какъвто го мислеше Неса. Безчувствен банкер, който обявява за просрочена ипотека на възрастни, безпомощни жени. Трябваше да вземе решение. Неса се беше оказала същата предателка, каквито бяха майка му и баща му, и за каквато я беше смятал. Но това не променяше ни най-малко факта, че сексът не бе намалил желанието му да я има. Беше влюбен в нея, или най-малкото изпитваше безумна страст към нея, и като мъж, който се гордееше, че е способен да гледа фактите в очите, знаеше, че не би могъл да се върне към живота си и да съществува по предишния начин. Така че пред него имаше два избора. Да живее без нея и да се окаже един ден деградирал до онази представа, каквато тя имаше за Мак Макнот, ужасен, отвратителен тип, карикатура на Чичо Скруч. Или да я приеме в живота си, знаейки прекрасно каква усойница прегръща до гърдите си, знаейки, че ще прекара остатъка от живота си в очакване на времето, когато тя ще простреля сърцето му и ще се опита да го убие. Е, в преносен смисъл, разбира се. Нямаше избор. Щеше да живее с нея. Само че по своите правила. В момента силата беше у него. Неса трябваше да плати гаранция, а неговите адвокати се бяха погрижили гаранцията да е висока. Тя също трябваше да наеме защитник за лелите си, а неговите адвокати направиха така, че единствените адвокати с изгледи за успех да са най-скъпо платените в града. В същото време неговата компания за отпускане на заеми щеше да изиска незабавно изплащане на тяхната ипотека. Ако този случай влезеше в съда, състоянието на семейство Дал щеше да бъде пометено. Мак беше сигурен, че не е изтълкувал погрешно Несината привързаност към лелите й. Тя щеше да дойде отново при него, да предложи себе си и каквото друго той поискаше, а той щеше да се пазари търпеливо, да й плаща, за да е негова метреса, да се грижи за сексуалните му нужди, да показва пред него привързаност. Не. Той се изправи, раздразнен силно на себе си. Никаква фалшива привързаност. Нищо, освен чиста, недвусмислена страст. Не искаше после да му шепне, че го е обичала, не искаше да се залепи за него и той да бърше сълзите от очите й. Да си мисли за това как го е накарала да повярва, че е любимият от сънищата й, че се е надявал някой ден да спечели любовта й. Усети, че му прилошава като си помисли как го беше изоставила. Само че тя още не знаеше какво чувства той, но сега истинската му самоличност беше вече разкрита. Да, нека и тя усети малко от измяната, която го разяждаше. Запита се дали тя си спомня всичките неща, които му беше казала за Мак Макнот и разкайвали се за тях. Входният звънец иззвъня и когато отвори, видя на прага изтощения, с зачервени очи Гейбриел Прескът. Мак отстъпи и му направи място да влезе. Как стигна до тук толкова бързо? Наех самолет да ме докара от Хюстън. Гейбриел влачеше малък куфар и куфарче с лаптоп. В този град няма една свободна стая. Всички се оправдават с мърдигра. Ще имаш ли нещо против, ако си оставя багажа тук и спя на пода? Ще накарам да ти донесат едно походно легло. Или? Не, може би ще е по-добре ти да помолиш управата. Точно сега аз съм най-мразеният човек в Нью Орлианс. Слава богу, Мак беше запазил градинския апартамент за още две седмици, преди да гръмнат новините. Ако можеха, хотелиерите биха го изхвърлили. Предишната вечер след излъчените с него кадри по всички телевизионни канали той беше чакал за маса в Бренанс 2 часа в ресторанта, въпреки че имаше свободни. Веднага щом видя репортажите по CNN, си спомних това. Гейбриел извади лаптопа си и го сложи на масата. Включи един видеозапис. След първия обир полицията записала свидетелите. Това е Мелиса Джът, обраната касиерка. Знам, че е абсурдно, каза Мелиса, седнала в сгъваем метален стол, като извиваше ръце в скута си. Знам, че е невъзможно, но изглеждаше, сякаш. Мислех си, че те. Какво искате да кажете, госпожице Джът? Подтикна я полицаят, който не се виждаше в кадър. Тя вдигна очи, точно към камерата. Колкото повече мисля за това, толкова повече ми се струва, че тези типове бяха жени. Мак гледаше в екрана и чувстваше как в него се надига горчивина. Значи това е било, за което на Мелиса не й достигна смелостта да ми каже. Стояло си е тук през цялото време, под носовете ни, съгласи се Гейбриел.
Когато ми изложи теорията си за Йоне Садел, не мислех, че си прав, но ето че се оказа. Разигравала ни е и направила на глупаци както нас, така и полицаите. Знам. Когато гледах тези ясни сини очи на видеото, си помислих, че тя трябва да е най-възвишената, най-милата и чиста душа на света. Не случайно казват, че човек не трябва да съди по опаковката. Така е. Да. Гейбрил изтръска праха от дланите си. Ще се преоблека. Ще посетя банките. Искам да поговоря с моите хора. Този последен обир не ми харесва. Изобщо не ми харесва. Не се тревожи, няма да има друг. Кратците са задържани. Гейбрил изгледа Макс при свити очи. Шегуваш се, нали? Той очевидно. Момичетата Дел са ограбвали банките ми от години. Те са манистените бандити. Съгласен съм. Но не и вчера. Вчерашните бяха подражатели. Начинът им на действие е същият само външно. Погледни записите. Единият крадец е по-висок от манистените бандити, а другият – по-нисък. Освен това единият е пълен. Мак изгледа хладно Гейбрил, чуваше думите, но не искаше да ги разбере. Гледал си лентите, нали? Попита Гейбрил. Не. Гледал си всяка лента безброй пъти, но не си си дал труда да видиш това. Какво, по дяволите? Харесва ти да мислиш, че сестрите Дел са извършили и този обир, нали? Гейбрил трябва да беше видял някакъв издайнически проблясък на емоция върху лицето на Мак, защото отстъпи назад. Така е. Искаш те да са виновни за всичко. Какво? До такава степен ли си свикнал хората, на които вярваш да те предават, че се чувстваш по-комфортно по този начин? Мак се дръпна назад, сякаш го бяха ритнали. Какво знаеш ти за това? Всичко. Аз съм човек, който се занимава с охрана, а ти стоиш в сянка, само че информацията си е тук, ако гледаш на правилното място. Мак пристъпи напред с стиснати юмруци. Гейбрил също направи крачка към него. Двамата мъже заковаха погледи. В този момент Мак осъзна грубата истина. Гейбрил нямаше да отстъпи. Затова отстъпи той. Ако капитулацията му бе победа за Гейбрил, то Гейбрил не я показа. Окей. Не изглеждаш като човек, който не го иска. Игнорирай истината, щом ти харесва. Само че ми плащаш за това да виждам онова, което ти не искаш да видиш. Ще се уверя, че банковите клонове са в безопасност, ще се уверя, че камерите са включени както трябва и не привличат внимание в трезора на банката на госпожица Дел. Предполагам, че щом тази дупка е била отворена в продължение на 100 години, не е нужно да се трепем да я затваряме точно сега, но както са тръгнали нещата, цялото население на Ню Орлианс в момента е там и пуши джойнт. Ще се обадя да изпратят колата ми за теб. Щом никой не ти говори, по-добре да го направя аз. Гейбрил отвори куфара си, извади си чисти дрехи, преоблече се и излезе. Мак изпита облегчение, виждайки го да се маха. Гейбрил беше прав. Мак беше приветствал опустошителния си гняв, така беше по-лесно да понесе болката от предателството на Неса. Никой никога не бе предавал Гейбрил. Никой никога не го бе изоставил на улична банда, избягвайки, докато онези го ритат до смърт. Мак направи нещо, което никога не бе правил. Опипа изучаващо белезите по лицето си. Разкопча ризата си, погледна към следите на гърдите си и докосна една от тях. Някои белези бяха оставили записи по плътта му. Беше свикнал да мисли, че те са най-ужасните. Сега вече знаеше, най-лошите следи бяха оставили следи върху душата му. Един разговор от Радклиф го осведоми, че юристите са кацнали и са се насочили към залите на корпорацията в Хилтън, а после към съда, където се бяха уверили, че определената гаранция е достатъчно висока. Съдебната система в Ню Орлианс беше толкова корумпирана, колкото повечето. Те не предвиждаха по-нататъчни проблеми. За няколко часа щеше да се наложи Неса да избере между това да остави лелите си да гният в затвора или да дойде да проси милост от Мак. А той? Той нямаше да й остави избор. Седна пред компютъра си и се опита да работи, но не можа да се концентрира. Това предателство го беше разтърсило. Всеки път, когато погледнеше към постланите чершафи се питаше какво ли прави Неса сега. Сега Неса щеше да реагира като го види. Представи си предстоящия сценарий, как тя щеше да се хвърли в краката му, да моли за милост, докато той се преструва на безразличен и остави юристите си да преговарят за капитулацията й. Само че не. Мак не можеше да остави юристите сами с нея.
Докато тя свършеше с Радклиф, той щеше да се изпоти. По-добре сам да води преговорите с нея. Щеше да се наслаждава, оставяйки я да прилага своите малки хитринки върху него. Погледът му пробяга към витото желязно стълбище и пред очите му оживя споменът за свирката, която му беше направила, за начина, по който се усмихна, когато свърши и вдигна нагоре очи към него. По дяволите! Той се изправи и закрачи из стаята. Нищо, свързано с нея, не беше реално. Нито усмивката й, нито страстта, нито грижливо изиграната неопитност. Трябваше най-после да спре да иска да вярва. Когато моментът настъпи, той облече сакото си. Прекоси хотела. Портиерът го изпрати навън. Обичайната му усмивка липсваше и мак чу съскащ шепот. Ясно. Онзи сигурно беше гледал новините. Той се обърна към младия мъж в ливрея. Правилно. Такъв съм. Във всеки смисъл на думата. А сега ми повикайте такси. Портиерът използва свирката си. Таксито пресече улицата и спря под опънатата пред сградата тента. Къде отивате, сър? Попита портиерът. В градския съд. Разбира се. Той се наведе и промърмори дестинацията на шофьора, който изгледа Мак с студени очи, после се обърна напред. Мак благоразумно закопча предпазния колан на седалката си секунди преди таксито да излезе изпод тентата и да се понесе по улицата. Явно в желанието си да убие Мак таксиджията изобщо не го бе грижа, че може сам да се убие, а може би беше решил, че си струва. Мак се държеше безучастно, изобщо не му пукаше, че е станал най-мразената личност в града. В края на краищата бяха го мразили и преди. А този път беше достатъчно голям, за да си върне. Улицата пред съда беше претъпкана с звънове на пресата. Таксито спря на ъгъла. Това е най-близкото място, където мога да ви оставя. Мак му подаде парите. А това е най-близката сума, която мога да докарам до точната сметка. Той се престори на изненаден. О, почакайте. Така всъщност ще е по-точно. Без бакшиш за вас. Той излезе от колата. Репортерите го видяха веднага и се стълпиха като пчели, убийци. Сега знаеха името му и му викаха. Господин Макнот, какво се надявате да постигнете днес? Господин Макнот, ще настоявате ли за пълна присъда? Господин Макнот, ще вземете ли предвид възрастта на сестрите Дел, когато доказвате тяхната виновност? Той си проби път през тълпата, безжалостно използвайки ръста и теглото си, за да напредва. Юристите му образуваха фаланга и тръгнаха към него, а после заедно се заискачваха по стъпалата към сградата на съда. Радклиф викаше. Господин Макнот няма какво да каже този път. Господин Макнот няма какво да каже. Мак го остави, но когато се изкачи на най-горното стъпало, той се обърна и погледна към камерите. Заговори директно в тях. Не ме трогва нито възрастта на виновниците, нито тяхната слабост и беззащитност. Тези жени са престъпнички, които откраднаха от мен и аз ще искам да се приложи пълната сила на закона. После се обърна и влезе вътре. Предполагаше, че Неса ще дойде при него и ще започне да го моли за лелите си. Последните му думи щяха да я накарат да дотича. 34. Вътре в съда Неса гледаше как Мак-Макнот влиза, заобиколен от угодници, юристи, облечени в корпоративните униформи, тъмни костюми и бели ризи. Единственият начин да ги различи един от друг беше това, че Макнот се извисяваше над дребните червеи, които беше наел да изпълняват заповедите му. Явно този тип постигаше всичко, каквото пожелае. Хубаво. Днес обаче щеше да бъде изненаден. Той я откри с поглед. Закова очи неподвижно в нея. Тя ги издържа секунда. Усмихна се студено. После се обърна напред. Благодарение на Пати можеше да плати гаранцията. Миналата нощ Пати беше показала на Неса документите, обясни, че преди 10 години, когато се беше нанесла в пансиона, лелите й се бяха съгласили да й позволят да инвестира техните скъпоценни спестявания. Пати беше взела парите и се бе погрижила сумата да нараства. В началото се опитала да покаже на лелите годишните извлечения, но те я потупали по ръката и казали да не се тревожи. Като че ли мислеха, че съм ги изгубила или нещо такова, каза Пати дрезгаво. Така че престанах да им показвам каквото и да било, а и те никога не попитаха. Помислих си, какво толкова? Ами че аз живея там. Когато им потрябват, ще им ги дам. Просто никога не съм смятала, че ще ограбят банка.
нито пък аз, каза Неса, точно преди да попита що за работа е тази на Пати във фирмата. После бяха започнали веднага да тренират. Сега Мак седна от другата страна на пътеката. Не й бе необходимо да гледа, за да го знае. Цялото внимание, целият горчив гняв в съдебната зала бе концентриран върху него. А той се бе концентрирал върху нея. Знаеше го, без да гледа. Можеше да усети мрачния му поглед. Лелите й влязоха, изглеждаха отпочинали. Бяха прекарали в собствена килия, отделно от пияниците и престъпниците, и очевидно всички в затвора се бяха постарали за тях да се грижат добре. Съдията влезе. Присъстващите се изправиха. Съдията седна. Присъстващите седнаха също. Адвокатите заеха местата си. Прокурорът доказа, че предвид дълготраялите серии от престъпления, които сестрите Дел са извършили и голямата сума взети пари, и злостните заплахи, отправени в деня преди извършването на обира, както и останалите невъзстановени пари, постановената гаранция трябва да бъде значителна. Господин Калхаун, един от фамилията Калхаун, които бяха адвокати на семейство Дел в продължение на 100 години, възрази, че сестрите Дел, обичани от целия град заради добрите им дела преди, по време и след урагана Катрина, са живели тук през целия си живот и не съществува никакъв риск да избягат. Съдията се съгласи и определи гаранцията на 100 долара. Неса потисна една усмивка към явно обидените адвокати на Янки Томак. Ама те наистина ли си представяха, че могат да си правят тук каквото поискат, да си придават важност и да променят отношението на жителите на Ню Орлианс към сестрите Дел? Тя се изправи и отиде да прегърне пралелите си и да ги отведе вкъщи, но първо спря отстрани на редицата, където господин Макнот седеше с неподвижно каменно лице. После пусна в скута му една кутийка за бижута. Ето пръстена, който ми даде. Усмихна се надменно в физиономията му. Благодарение на Пати и на инвестициите, които е направила, ние можем да платим за освобождението на лелите ми. Той се протегна толкова бързо, че тя не осъзна, докато не я хвана за ръката. Още не съм приключил с теб. Но аз приключих с теб. Неса измъкна ръката си. Май не го разбираш. Не съм направила нищо лошо, с изключение на това, че обичам лелите си. Те са крадли. Всички го знаят. Никого не го е грижа дали са такива, или не са. Освен теб. Всички в залата разбират, че са стари и безпомощни, че им липсват силни усещания, и че са искали да направят живота на някого по-добър, но не са имали парите, с които да го извършат. Всички в града, в Америка, ги защитават, защото са се опитвали, правейки собствени си живот по-добър, да подобрят живота и на други хора. Говореше прекалено много, признавайки по този начин вината на лелите си, но какво значение имаше? Вчера те самите я бяха признали. Не разбираш ли? Те са своеобразни Робин Худовци. А ти си шерифът на Нотингам, само че ти липсва дяволският черна Алан Рикман. Тя се дръпна рязко да се освободи. Или може би той я пусна. Но тя залитна назад, блъсна се в пейката и се хвана, преди да падне на пода. Той не помръдна, само гледаше със студено задоволство. Хората наостриха слух. Хората гледаха. Не можеше да замахне и да го удари. Не, че не искаше. Затова оправи ръкавите на сакото си. Имам юристите, имам парите, имам и властта. Той изреди преимуществата си, сигурен в себе си повече, отколкото един истински мъж имаше правото да бъде. Ако е необходимо, ще отнеса делото да се гледа в друг съдебен окръг, за да съм сигурен, че съдът ще е безпристрастен. И щеше да го направи. Ти си отвратителна пъпка върху лицето на тази честна земя. В трезора каза друго. Тя чуа хването на тълпата. Негодникът беше пуснал в обращение слуховете отново и този път щеше да е късмет лийка, ако не цъфнеше в уводната статия на National Inquirer, а лелите й, в Prisoner Weekly. Макнот се наведе напред, гласът му беше малко по-висок от шепот. Когато си готова да признаеш поражението си, ела и ще поговорим конкретно. И не ме карай да чакам прекалено дълго, Йонеса, защото колкото по-дълго чакам, толкова по-малко снисходителен ще бъда. Няма да дойда, дори лелите ми да бъдат осъдени на обесване. Тя се наведе напред и го погледна право в очите. Ще направя това, което жените от семейство Дел са правили в продължение на 200 години, ще си намеря един богат възрастен мъж с единия крак стъпил в гроба, а с другия – върху бананова кора.
Ще взема парите му, ще задействам малко връзки и ще измъкна лелите си, след което ще убия негодника, който се опита да ги накара да платят. Мако стана да гледа след нея с напрегнато лице. И с недвусмислен купнеж върху него. Произнесе с нисък, мрачен тон. Това е между теб и мен, и те предупреждавам, не смей да отиваш при никой друг мъж. За първи път тя погледна през очите му и в душата му. Мак-мак-нот беше безмилостен. Беше опасен. И нямаше да пусне онова, което смяташе, че е негово. Сърцето й задумка в гърдите й отекна в ушите й. Тя беше негова. Беше му се отдала и без значение колко силно се опитваше да се съпротивлява, все още го обичаше. С трясък, който я накара да подскочи, вратите на съдебната зала се отвориха. Разчорлен, с ужасен поглед, Раф Удланд влетя вътре и извика. Обран е клонът на банка Премиер Централ на Клерборн Авеню. Преследването на крадците продължава. Той се ухили на Неса и размаха ръце триумфално във въздуха. Госпожица Калиста и госпожица Хестия са невинни. 35. Полицейски началник Кътър бе уверил Хестия и Калиста, пред телевизионните камери, че подписването на документите за освобождаване ще отнеме 2 часа, че той ще направи всичко по силите си, за да се увери, че те ще бъдат оправдани по всички обвинения и им предостави луксозна лимузина, за която плати лично. Хората около съда нададоха радостни възгласи, когато лимузината бавно потегли от тротуара и тълпата се сгъсти, докато шофьорът с мъка ги изтласкваше към улицата, за да избегне най-отчаяните гуляйджии по време на Мардигра. Туристите и местните се тълпяха около колата, надавайки одобрителни викове към лелите. Неса седеше на задната седалка между тях и когато те смъкнаха стъклата и показаха глави навън, махайки с ръце, Неса срещна тъмните очи на шофьора в огледалото за обратно виждане. Беше едър, тъмнокош, облечен в униформено сако и папионка, и усмивката му проблесна, когато произнесе. Казвам ви, мадам, това е като да возиш пенсионерна разходка с лимузина. Аз съм придружителка на пенсионера. Но Неса не можеше да спре да се усмихва радостно. Тя нямаше да забрави, докато е жива, изражението върху лицето на Мак-Мак-Нот, когато Раф нахълта с новината и съдебната зала избухна в аплодисменти и радостни викове. Видяхте ли изражението му? Имаш предвид съдията ли? Леля Калиста кимна. Да, беше абсолютно изненаден, и кой да знае, че отмененето на гаранцията изисква толкова подробности? Неса не я беше грижа чак толкова за изражението на съдията. Споменът за студеното раздразнение на Джеремая бе този, който бе скътала до сърцето си и на който се наслаждаваше всеки път, когато сцената се разиграеше в съзнанието й, изумлението му, объркването и изсъсканата полугласно ругътня. Мижитурката му с мижитурка, беше се радвал, искаше да я държи във властта си. Леля Калиста прибра главата си в купето, в ръцете й блестяха пурпурно-червени, златни и зелени камъчета. Погледни. Безплатна добавка. Докато провесваше манистата около шията на Неса, тя улови погледа на племенницата си. Схере, добре ли си? Изглеждаш толкова свирепа? Наслаждавам се на себе си. Неса се усмихна широко, разкривайки всичките си зъби. Хестия отново провря главата си през прозореца навън. От косата й се посипаха конфети и тя вдигна 2 червени пластмасови чаши в ръце. Този продавач ми даде коктейлите безплатно. Тя ги подаде на Неса и на Калиста, после се подаде отново. Около колата се тълпяха още хора и тя се облегна назад с доволна въздишка. Обичам Ню Орлианс. Няма друг такъв град. И аз го обичам. Неса се усмихна, когато над колата заваляха сърцераздирателни белещици. Вчера сутринта беше готова да напусне дома си и да последва онзи мъж в Филаделфия. Никога не беше живяла на север. Това щеше да е един напълно нов свят, но точно тези няколко мига бе чакала вечно. По-късно щеше да започне да се чувства клаустрофобично в дома си. Погледът ти се отмести към пралелите й. Но ако заминеше, кой знае докъде щяха да стигнат Хестия и Калиста. Не че като беше тук се бе досетила какви ги вършат. И все пак в онзи единствен, ярък миг сякаш целият свят се бе разтворил пред нея и тя щеше да го сподели с мъж, когато обожава, харесва и обича. Което правеше самотата днес още по-горчива. Хестия попита. Може ли да минем по край къщата на онази кучка Линда Бланк, така че тя да ни види? Лелю Хестия. Неса беше ужасена от речника й.
Очевидно голямото количество алкохол в коктейлите беше развързало езика на възрастната жена. И я беше успокоило, също така. Ами че тя си е кучка, повтори намръщено Хестия. Казала на Бетси Макбрайън, която споделила пред Тереза Харпер, която пък го прошушна на мен, че през цялото време била сигурна, че сме виновни. Вие бяхте виновни, каза Неса. Калиста реши да защити сестра си. Да, но се предполага, че приятелите ни не бива да говорят такива неща. И не бива да използват думата престъпнички по отношение на нас. Лелите имаха право. Но Неса не се сдържа и каза. Началник Катерина е лимузината за един час. Отне толкова време, докато минем през тълпата, а не бива да злоупотребяваме с щедростта му. Лицата на Лелите ювехнаха. Все пак не й беше приятно да вижда как щастието им угасва. Преминахте през изпитание, така че аз ще платя времето на този един час. Още не им беше казала за новопридобитото им състояние. Реши, че Пати заслужава тази привилегия. Така че шофьорът влезе в квартал градините и мина покрай къщата, където живееше онази кучка Линда. Съседите зяпаха. Децата тичаха покрай колата. Виж, виж, ето я Линда. Хестия посочи една жена на средна възраст с увиснала сламена шапка и градински ръкавици, която държеше лопата. Работи в двора си. Мили Боже, изглежда потна, мръсна, направо ужасно, изграчи Калиста. Изненадана, както и останалите и съседи, Линда се вторачи в лимузината и когато позна Лелите, вдигна брадичка и се обърна с гръб. Лелите държаха главите си гордо изправени и махаха с ръце като че ли английската кралица ги беше тренирала. После, когато се насочиха към дома Дел, достоинството им се сгромоляса и те се закискаха като момичета. Беше толкова забавно, каза Хестия. Може ли да минем по нашата улица, да завием и да се върнем отново, преди да спрем пред нашата къща? Примоли се Калиста на шофьора. Да, мадам, ще бъда доволен да направя това за манистените бандити, каза той. Не чухте ли? Изчурлика Калиста. Онзи мил човек, началник Кътър, отмени всички обвинения в кражба. Да, мадам, чух го. Шофьорът се ухили. Нямаше ни един човек в Ню Орлианс, който да не вярваше, че момичетата дал са манистените бандити и въпреки това да ги одобрява с цялото си сърце. Добре де, с изключение на Линда Бланк. И Мак-Мак-Нот. Стигнаха до края на улицата. Направиха завой и се върнаха обратно до дома Дел. Хестия каза. Чувам сирени. Сериозно. Аз не чувам нищо такова. Калиста отново провря главата си през прозореца навън. Имаш нужда от слухов апарат, напомни Хестия. Само че си прекалено суетна, за да си вземеш. Нищо ми няма на слуха, просто не. А, чувам ги вече. Сирените се приближаваха. Лелите размениха погледи. Да не са си променили мнението. Зачуди се Калиста. Не, не са. Можете да сте сигурни, че началник Кътър не може да си позволи такъв вид негативна публичност, увери ги Неса. Но вътрешно прокле фалшивите крадци, че разбутват страховете на Лелите и прокле Мак-Мак-Нот, който беше в основата на всичките им беди. Докато пътуваха обратно към къщата, покрай тях минаха три полицейски коли и спряха до бордюра на тротуара към тяхната алея. От колите излязоха полицаи. Неса позна Сантино Лерой и своята най-добра приятелка, Джорджия, когато тръгнаха към къщата с извадени пистолети. Наистина са си променили мнението, изграчи отново Хестия. Не, мадам, обади се шофьорът. Те знаят къде сте. Търсят други го. Лошият човек. В нашата къща? Може би някой от истинските крадци? Калиста протегна шия, после се облегна назад с ръка на устата. Мади. Какво? Хестия хвана Калиста за китката. Не мислиш, че някой би наранил Мади, нали? Тримата полицаи се разпръснаха. Останалите трима тръгнаха към предната веранда. От околните къщи наизлязоха съседи, блокирайки гледката. Спрете да сляза, изкомандва Неса. Шофьорът спря. Тя изскочи и хукна по улицата. Какво става? Извика тя към Джорджия. Мис Мадини се обади и каза, че един от фалшивите крадци се укрива във вашата къща, провикна се в отговор Джорджия. Този път, когато ти кажа да стоиш на страна, Неса, стой наистина на страна. Това е опасно. Ще ти покажа какво е опасно. Лелите ми ще станат опасни, ако позволиш на някого да простреля мис Мади. Предупреди я Неса.
Джорджия кимна мрачно и се подготви да обиколи къщата, когато входната врата се отвори с трясък и един мъж, облечен в бална рокля, украсена с пера, излезе отвън, залитайки. Изглеждаше като дундист, размъкнат Джинджер Роджерс, докато се опитваше да се измъкне от хватката на мис Мади, която го следваше. Един полицай се прехвърли на верандата отстрани, Джорджия се прехвърли от другата. Те насочиха пистолетите си и извикаха. Стой! Пред къщата спря още една кола с изскърцване на гумите. Началник Кътър излезе от нея и изтича по моравата. Мис Мади размаха бастуна си и го стовари върху широкия задник на Джинджер. Никога, Тряс, не съм виждала такива като теб, Тряс, да се обличат по такъв начин. Какво си мислиш, Тряс, че ще каже майка ти, Тряс, когато разбере, че си се забъркал в това? Полицаите продължаваха да стоят с насочени оръжия към заподозрения, но гледаха да са по-далеч от бастуна на Мади. Странният мъж закачи тока на обувката си в един процеп между разхлабените дъски и се просна с пълна сила, карайки верандата да се разтресе. Неса видя измъченото му лице с размазан грим и нелепо къса коса. Скитър. Скитър, едрият, мълчалив, омитащ закуската си бас китарист, Скитър е бил. Бил е един от манистените бандити. Началник Кътър застана до нея. Познаваш ли го? Разбира се. Тя изкачи стъпалата. Кътър извади оръжието си и я последва. Мис Мади стоеше над Скитър, притиснала гумения връх на бастуна си към гърдите му. Кажи ми истината, момче. Онзи отвратителен саксофонист ли ти каза да направиш това, а? Разбира се. Неса сглоби парченцата на пъзела. Райан Райт. Онзи мръсник ли те въвлече в това? Скитър се сви пред двете жени и се дръпна назад. Да, мадам. Искаше да ограбва банки като манистените бандити. Каза, че ще е лесно, ако се престорим на тях, живеем тук и използваме техните дрехи, складирани на тавана. Откраднали сте дрехите на госпожица Калиста и госпожица Хестия. За Мади очевидно това бе най-големият грях. Идеята изглеждаше добра. Планирахме я внимателно и вчера наистина мина добре. Взехме много пари и никой не пострада зле. Но днес. Едрият мъж започна да се задъхва. Неса и Джорджия размениха погледи. Нямахме намерение днес да го правим отново, изскимтя Скитър, но Райан каза, че е минало добре и трябва да повторим. Заради това, че има зъб на онзи задник, собственика на банките. Само, че не взе предвид това, че сега персоналът ще е друг. И че там ще е някой си Гейбрил, който е довел един от хората си. Точно този човек простреля Райан, Райан падна назад, но се блъсна в стъклото и то се разлетя навсякъде. Жените спряха. Имаше ли ранени? Попита Неса. Скитър се подпря на парапета на верандата. Навсякъде се виждаше кръв. В рамото на една жена се заби парче стъкло. Имаше и един мъж, цялото му лице беше окървавено. Неса вдигна вежди и погледна Джорджия. Никой не е ранен сериозно, но мнозина са с леки контузии. Джорджия поклати глава. Скитър продължи. Хората пищяха и Райан изтича на улицата. Когато излязох, него го нямаше. Знаете ли къде е? Попита началник Кътър. Не, остави ме там и се покри. Скитър прехапа долната си устна, чувствайки се грубо използван. Къде са парите от първия обир? Погледът на полицейския началник се плъзна по Скитър. Предполагам, че не сте ги изхарчили за дрехи. Всичките са в долното чекмедже на Деби Войтила под колекцията и от вибратори, отвърна Скитър. Предположихме, че мис Мади няма да си даде труд да чисти там. Това е истина, поклати Мади глава. По принцип стоя далеч от частните им дела. Джорджия вдигна ръка. Ще отида да проверя. Не е приятна работа, но някой трябва да я свърши. Тя влезе в къщата. Скитър, какво си си мислил, вярвайки на Райан? Попита Неса. Тъй ти се пада, посочи към него Мади с бастун. Предполагам. Скитър наведе глава. Когато излязох на улицата, никой не ми обърна внимание, така че хванах едно такси и дойдох тук, но после мис Мади ме проследи и веднага се досети какво съм направил. Мади размаха ръка към премяната му. Още не съм изкофяла. Хестия и Калиста се опитваха да минат през тълпата. Когато мис Мади те видя, какво ти стори? Сякаш Неса не знаеше, сякаш не беше израснала в този дом. Изгледа ме многозначително и ми каза да седна и да не мърдам. Зъбите на Скитър затракаха, когато си спомни.
Подчиних се, а тя се обади в полицията, после я помолих за чаша вода и когато тя отиде да ми донесе, се опитах да се измъкна, но тя ме удари с бастуна си. Той разтърка задника си. Добре. Началник Кътър направи знак на подчинените си. Арестувайте го. Прочетете му правата. Отведете го от тук и пуснете бюлетин за Райан Райт. Той се обърна към Калиста и Хестия. Можете ли да дадете описание? Разполагате ли тук с някаква негова снимка? Снимка нямаме, но определено мога да кажа как изглежда, каза Хестия. За да изразим признателността си, позволете ни да почерпим хората ви с чаша студен чай, преди да се върнат към работата си, обади се Калиста. Госпожице Хестия, госпожице Калиста, може ли да отложим тази покана за по-късно? Началник Кътър говореше срещу камерите, които се бяха събрали под верандата. Вече е ясно, че тези двама мъже са извършили всички обири и че те са манистените бандити, затова Ню Орлианското полицейско управление ще направи всичко по силите си, за да залови и накаже другия престъпник. Той докосна с ръка ръба на шапката си, обърнат към Неса и Лелите й. А сега ме извинете, чака ни работа. 36. Госпожице Хестия, госпожице Калиста, ще ми дадете ли автограф? 8-годишната Дженифър Травърс се беше изправила на пръсти на края на алеята пред дома Дел и размахваше един смачкан лист от училищна тетрадка. Мама ми каза, че сте известни. Може би печално известни. Промърмори Неса, докато Лелите й пишеха имената си. Ау, Неса, що за отношение? Леля Хестия махна към фотографите. Всичко е добре, когато завършва добре. Леля Калиста проявяваше по-малък интерес към феновете и по-голям към входната врата, която Мади държеше отворена. Радвам се, че съм си вкъщи. Влизайте бързо. Извика Мади. Няма да повярвате какво се случи. След днешния ден, Мади, бих повярвала на всичко. Но с течение на времето Неса явно бе загубила чувството си за хумор. Тя продължаваше да мисли за Мак-Мак-Нот и начина, по който той гледаше, когато Рав влезе с новините за обира. Беше станал на кръка. А тя се бе изсмяла в лицето му. Тогава той бе пристъпил към нея и за секунда тя си помисли. И направи крачка назад. Той изглеждаше сякаш. Ами, не сякаш ще я нарани, но сякаш ще я хване за косата и ще я повлече към пещерата си. Споменът я накара дори сега да се сгърчи от срам. Той може и да бе загубил този рунд, но тя щеше да го види отново, и дори преди да познава истинската му същност, той ясно и бе дал да разбере, че винаги постига онова, което иска. Не и този път, братле. Хестия, Калиста и Неса влязоха в къщата. Фоайето бе хладно и приятно, спокойно оазис след хаоса в съда и улиците, където шумните веселби на Мардигра продължаваха дори още по-яростни. Масите бяха украсени с цветя, а един поглед в библиотеката разкриваше 3 декорации над камината. Хубави цветя, отбеляза Неса. Боже мой! Ахна Леля Калиста. Изглеждаше като годишното парти за Мардигра, но дори още по-разкошно. Всеки сантиметър от масата бе покрит с блюда. Пайове и петифори, желирани меса и риби, ястия с гъби и бамя, хлябове, бисквити, пълнозърнести кексчета. Кой изпрати това? Попита Неса, обикаляйки масата с страхопочитание. Кой ли не? Съседи, приятели, познати. Хора, които никога не сме познавали, но които чули за госпожица Калиста и госпожица Хестия по новините. Федекс и Епс цял ден носят храна и цветя. Мади се присъедини към Неса. Леля Хестия поклати глава. Никога не съм виждала тази маса толкова отрупана след погребението на мама. Да видим. Днес е четвъртък. Великите пости започват следващата сряда. Добре, иначе щяхме да бъдем принудени да раздадем всичко, а не познаваме чак толкова много протестанти. Леля Калиста заби пръст в глазурата на прочутата карамелена торта на госпожа Ленари го облиза. Хубава е. Неса, хапни едно парче с нас. Не мога. Трябва да отида бързо до банката, искам да приключа с това, преди да празнувам. Дълбокият глас на Мак се чу от входа на кухнята. Не може да бъде. Неса не беше чак толкова изненадана, колкото би трябвало да бъде. Той стоеше там с разкопчано тъмно сако, с ръце на хълбуците, истински непоносим трън в задника. Как беше влязъл тук? Познавайки го, сигурно беше прескочил оградата. Този човек определено не уважаваше преградите на цивилизацията. Но какво правеше тук? Казваше и какво тя може и не може да прави. Не,
Вчера в предния двор той бе изгубил правото да й говори каквото и да било. Спомняйки си сега как го бе умолявала да прояви милост към Лелита й, спомняйки си колко жестоко я бе отхвърлил, тя пристъпи към него разгневена. Не ми пука дали Стефани Декър е намерила бикините ми, или ти си ги обувал. Напускам. Ченето на Мади увисна. Обувал ти е гащите. Йонеса Аполония дал. Хестия и Калиста я избутаха от стаята, преди да е успяла да каже още нещо. Стефани Декър е намерила твоите. Откъде на къде? Прозрението го осени внезапно. От трезора. Разбира се. Заради това трябва да са били извиненията и в онзи имейл. Тази жена никога ли не спира? Тя е управителят на моите банкови клонове и ще остане такава до края на живота си. Освен ако не докаже, че е неспособна да поддържа високите си професионални стандарти. Чак тогава ще трябва да бъде понижена. И как ще го прави, като мен няма да ме има наблизо? Той обиколи масата. Ще бъдеш. Не можеш да напуснеш. Не са прецени движенията му, уверявайки се, че дългите му ръце няма да могат да я достигнат. Всъщност, мога. Знаеш ли защо? Защото пати Ди Стефано ме обучава на търговия и се оказва, че ме бива в това. Ще работя за нея и нямам нужда от теб и гадната ти работа. Може и да нямаш нужда вече от гадната ми работа, но не можеш да вземаш от пати Ди Стефано онова, което вземаш от мен. Тук вече ще трябва да се съглася с теб. Пати не ме лъже. Той си взе една соленка с сирене и я погледна. Налагаше се. Отхапа една хапка и по реверите му се посипаха парченца. Налагало се. В гласа на Неса се долови хлип като на оперна певица. Дойде в Нью Орлианс, знаейки коя съм. Шпионираме с видеокамерите си и с частните си агенти. Наруши личното ми пространство, преди изобщо да знам, че съществуваш. Седял си в онзи офис в Филаделфия, карайки хората да казват, да, сър и не, сър толкова дълго, че си започнал да се мислиш за някакъв бог. Мислил си, и все още мислиш, че имаш привилегията да правиш предположения и да си играеш игрички с живота ми. Решил си, че съм крадла и си направил всичко по силите си, за да докажеш, че е вярно. Това също ли се е налагало? Трябваше да знам истината, а ти беше логичната заподозряна. Истината. Истината е, че ме изнудваше години наред, оставяйки ме да работя за непостижима цел, а сега ме изнудваш наистина. Тя почти усети вкуса на огорчението си. Но пък беше добър. Той спря да дъвче и изтрупа реверите си. Беше добър. За какво говориш, за вкуса на соленката или за секса? За секса. Той отново закрачи след нея около масата. Пещерната му логика я разсейваше, а яростта й се увеличаваше все повече. В следващия момент изригна във водопад от унижение. Добър. Ако добрият секс е всичко, което си търсил, аз мога да получа добър секс на улицата от професионален жиголо. Мога да го получа от Даниел. Мога да спя с почти всеки мъж и да го обуча да бъде добър. Мислех си, че правя любов с човек, когато познавам, който се е издигнал от мизерията и неправдата до силен и контролиращ се мъж. Мислех си, че ти си човекът, когато обожавам. А през цялото време си ме лъгал за най-основното, лъгал си ме за това какъв си. Кой си? Налагаше се. Той прозвуча като счупена плоча. Да лъжеш. Не, не се е налагало. Тя си представи как хвърля в лицето му карамелената торта. Щеше да изпита истинско задоволство. Отмъщението на мис Мади, обаче, щеше да е страшно. Защо не ми изпрати някой от разбойниците си тук, за да разследват? Той не беше единственият, който може да бъде логичен. Поне щеше да е човек, който не е посветил живота си на това да вярва, че съм загубенячка. Той можеше да ме разтърси хубавичко, а не да се опитва да ме купи с най-големия шибан грозен диамант на земята. Ти обаче прие почти веднага най-големия шибан грозен диамант. Той спря да върви след нея. Тя се засмя. Да види унижението му беше почти забавно. Помислих си, че е сладко, че имаш толкова лош вкус. Помислих си, че предложението ти за женитба, което между другото беше най-лошото в историята на света, означава, че имаш чувства към мен и не си знаел как да ги изразиш. Помислих си, че мога да ти покажа колко много те обичам и с времето да започнеш да вярваш в онова, което съществува между нас. Каква глупачка съм била. Тя разпери ръце раздразнено. На себе си. На него. Помислих си, че ще имаме брак и любов, която ще трае вечно.
а вместо това разбрах, че си негодник. Не защото си незаконният син на Натан Манли, което, впрочем, можеше да ми кажеш, но не, трябваше да ме оставиш да го науча от Пати Ди Стефано, която знае един куп отвратителни слухове за теб, а защото си истински задник, който обича само две неща – парите и властта. Ами хубаво, господин Вайкър II, имай си хубавия живот, спи си в банковия трезор, гушнал една торба с пари, защото ти захвърли най-хубавото нещо, което някога си имал. Мен. Не съм те захвърлил. Нищо не е свършило между нас. Ти се съгласи да сключим договор. Той говореше примерено, сякаш онова, което казваше, има смисъл. Договор. Какво означаваше това? Предбрачното споразумение ли? И имаш дързостта да ми говориш за предбрачно споразумение? Тя едва дишаше от ярост. Съгласих се да сключа договор Джеремая Мак. Не с теб. Никога с теб. Казах ти, мрази лъжците. Помниш ли онази касиерка, която ме излъга, която ми каза, че детето е болно и се измъкна от банката с достатъчно пари, за да провалят кариерата ми? Аз бях виновна, че й позволих да го направи. Поемам отговорността. Не си давам труд да я мразя, ще е загуба на време. Но не съм глупава и се научих да мразя да се изричат лъжи, за да се наранява друг човек. Твоите лъжи бяха казани, за да ме наранят. Той сведе клепачи и пронизителните му зелени очи се скриха. Те бяха казани, за да науча истината. Тогава се надявам истината да ти хареса, защото това е всичко, което получаваш от мен. Тя тръгна към вратата. Гласът му я спря. Включва ли твоята истина факта, че ти ме излъга, манипулира ме, за да повярвам, че ме обичаш, за да получиш информация за разследването ми? Или удобно ще забравим за това? Не съм лъгала, че те обичам. Само че тя никога нямаше да го признае. Когато тя не спря, той продължи. Юристите ми ще блокират всеки опит за оневиняване на лелите ти за предишните банкови обири. Тя се завъртя. За какво говориш? Началник Кътър казва, че ще обвини онзи нещастник с Китър и приятелчето му за всичките кражби, но аз, ти и всички в Ню Орлианс знаем, че лелите ти са манистените бандити. Аз не го знам, бързо изрече тя. Днес в съдебната зала го призна. Така че по един или друг начин двете дами ще отидат на съд. Няма да го направиш. Но той изглеждаше непреклонен. Искаш да ти се моля. Това определено ще е приятен бонус. Би ли опитала тук веднага? Трябва да я познаваше отлично, защото не я изчака да отговори. Освен това има противоречия в банковите книжа. Не можеше да повярва, че е чак такъв мръсник. Е, и? Противоречията изглежда произлизат от теб. Шегуваш се. Имаш два избора. Да си докараш безкраен одит, или да се появиш в банката в понеделник сутринта на работа и да разбереш кой ти го причинява. Тези несъответствия току-що ли изникнаха? Не ти вярвам. За да я задържи ли я лъжеше? До там ли щеше да стигне, за да спечели? В този момент тя си даде сметка, че в понеделник ще отиде в банката. Имам една прабаба, Алтеядал, омъжила се за съпруга си и го убила за парите му. Знаеше ли го? Не са пристъпи към него, толкова близко, че можеше да я хване, ако пожелае. Аз не ти искам парите, каза тя. Нямам нужда от тях. Но мога да ти дам отрова с двете си ръце и да се усмихвам, докато го правя. 37. Онази вечер партито в дома Дал беше спонтанно, пищно, с голямо количество чудесна храна и напитки, и всички се съгласиха, че е едно от най-страхотните, правени някога. Именно за това в 2 часа след полунощ Неса се оказа с лелите си, миейки планините от семеен китайски порцелан в кухненската мивка. Не мисля, че Райан ще се върне. Калиста трупаше внимателно съдовете. Така че първото нещо, което трябва да направим утре сутринта, е да изчистим стаята му и да я подготвим за нов наемател. Ще погледна в списъка с чакащи и ще видя кой е наред. Хората звънят и се молят да ги приемем, както знаеш, поверително съобщи Хестияна Неса. Всъщност това няма значение, каза Неса. Вече не се налага да държите наематели. Лелите размениха любопитни погледи. И защо не? Попита Калиста. Защото така. Защото имате пари. Неса още не можеше да проумее напълно, че бремето се е вдигнало от раменете й. Пати не ви ли каза? Разполагате с достатъчно пари, за да изплащате заема по къщата и да ви остава.
А ако останалото дадете на Пати да го инвестира, никога повече няма да имате никакви финансови притеснения. Хестия примига. Знаем го. Пати ни обясни всичко. Но защо да не задържим наймателите? Бихте имали къщата отново само за себе си. Помислете. Неса се усмихна блажено и избърса поредната чиния. Край с правенето на закуска, с сменянето на чершафи. Домът да остава един спокоен, мирен оазис. И какво да правим? Да седим на верандата? Вдигна рамене Калиста. Скъпа, ще имаме достатъчно спокойствие, когато умрем, каза Хестия. А ние още не сме мъртви, добави Калиста. Не бяха схванали нищо. Но Неса можеше да ги накара да видят. Не искам да звуча като Пати втора, но се уморих да бъда любезна с хората. Понякога искам да съм сама и просто да помисля. Да бъда разхвърлена, да бъда глупава, да бъда гола, ако искам. Искам да гледам някой глупав женски филм в дневната, без Даниел да ми се подиграва, или да чета книга, без да се налага да казвам на Деби какво чета. И повече от всичко искам да седна да закусвам и да не говоря на никого. Звучи така, сякаш не ти харесва да имаме наематели. Хестия бръкна в сапунената вода и извади друга чиния. О, да, разпалено каза Неса. Само че, разбираш ли, на нас Скалиста ни харесва. На нас ни се отразява добре суетнята, това да има хора наоколо през целия ден. Ние обичаме да се грижим за хората. Мис Мади също обича. Хестия се ухили. Освен това ни харесва да се подпомагаме финансово. Работата около пансиона ни поддържа млади. Хестия сигурно се шегуваше. Но вие никога не сте държали пансион, преди да изтеглите заема. Не сме знаели какво изпускаме, каза Калиста. Но работите като крепостни селяни, за да ги храните и да чистите след тях. Крепостничеството е подценявано, каза весело Хестия. Когато видя изражението върху лицето на Неса, добави, чуй се, Неса. Ти искаш да се храниш сама. Ти искаш да гледаш филм. Ти не говориш за това, което ние искаме. Говориш за това, което ти искаш. Напоследък ти се случиха много неща. Може би е време да се изнесеш от тук. Стиснала мократа кърпа в ръка, Калиста прегърна Неса. Може би моментът бе настъпил, но Неса се почувства объркана. Но, вие можете да отидете на почивка. Говорихме за това, само че кой ще се грижи за наймателите? Мис Мади е прекалено стара. Неса впери очи в 80 годишната Хестия и се запита от коя възраст нагоре си прекалено стар. Добре, но какво ще правите с парите? Парите, които Пати е инвестирала вместо вас. О, парите! Хестия махна безгрижно с ръка, разпръсквайки мехурчета из кухнята. Пати ще ни помогне да учредим стипендиантски фонд, тя го нарича благотворителен фонд, но познаваш Пати, липсва и всякаква чувствителност. И двете Скалиста ще го ръководим, ще раздаваме помощи, когато се налага. Ще е толкова забавно. Лелите се канеха да раздадат парите си. Сигурността си. Щяха да задържат наймателите. Неса беше работила 7 години, за да изгони проклетите пансионери от къщата, а лелите ги обичаха. И не им мигна окото да й кажат да се изнесе. Тя нямаше къде да отиде. Нямаше дом. И определено нямаше никакво влияние върху двете инатливи жени, които я бяха отгледали. Не гледай така, Неса. Пати няма да ни остави да мизерстваме. Хестия я потупа с сапунената си ръка. Прави сте. Пати се е грижила за финансите ви от години, а вие дори не сте знаели. Няма да ви остави да бедствате сега. Неса усети горчивина, че въпреки усилията й, Пати беше тази, която ги беше спасила. Скъпа, ела и вдигни тези сухи чинии. Калиста сложи една стълба за Неса. Неса се качи и внимателно подреди китайския сервиз на най-горната етажерка на шкафа. Ами ти? Попита бързо Хестия. Имаш нова работа. Всъщност, още си на старата си работа. Изнеси се този уикенд. Какво ще правиш с твоя младеж? Неса усети как гърбът ти се изправя. Нямам никакъв младеж. Хестия продължи, сякаш Неса не беше казала нищо. Двете Скалиста слушахме пред вратата, докато двамата се карахте днес. Мис Мади каза, че не бива, но кой друг ще разбере какво става? Попита Калиста. Тогава знаете какво направи. В бъркотията през последните минути Неса беше успяла да забрави гнева си към Макнот. И сега той я заля с пълна сила. Излъгал те е, защото е вярвал, че си постъпила лошо, изрецитира Калиста.
Негодник, промърмори Неса и протегна ръка надолу за още чинии. Всъщност, подзе предпазливо Хестия, сигурна съм, че в този случай трябва да спомена поговорката за хората, които живеят в стъклени къщи. Неса едва не изгуби равновесие. За какво говориш? Струва ми се, че знаеш. Хестия се намръщи. Когато човек живее в стъклена къща, не бива да хвърля камъни. Знам поговорката, но не разбирам защо заговори за нея. Неса погледна към сериозното лице на Леля си. Скъпото ми момиче, не го приемай погрешно. Ние не те упрекваме, каза Калиста. Само че си виновна, колкото и той, добави Хестия. По гърба на Неса пробягаха студени тръпки и ръцете и краката и изстинаха, докато бузите й пламнаха. Калиста понечи да подаде на Неса няколко купи, после, сякаш и хрумна нещо друго, ги сложи на плота. Възможно е да мислиш най-лошото за един човек, да вярваш с цялото си сърце, че този човек е виновен за някакво престъпление, което той не е извършил, макар да го познаваш от години. Защо ми го казваш? Намръщи се Неса. Когато чу, че нашите обири са били изимитирани, че е извършено насилие и са откраднати 20 000 долара, ти повярва, че с Калиста сме виновни. Лелите не бяха споменавали този момент, когато Неса им препречи пътя и ги обвини за банковите обири. Кой знае защо, помисли си тя, се беше надявала, че каквито са смахнати, не са го забелязали. Но, разбира се, лелите и не бяха смахнати, просто обитаваха своя щастлив, ексцентричен свят, където нямаше нищо лошо в това веднъж годишно да обереш банка и да раздадеш парите на онзи, който наистина има нужда от тях. Живееш с мен и Хестия от 5 годишна, и все пак повярва на уликите, а не на всичко, което знаеш за нас. Хестия каза. Не казвам, че е правилно господин Макнот да допуска най-лошото за теб, но като се има предвид произходът му, това изглежда почти неизбежно. Произходът му. Неса не можеше да повярва, че водят този разговор. Имал е трудно детство, баща му го е изоставил, а майка му. Просто ужасно. И никой не му е показал, че съществуват благородни каузи и хора. Калиста не можеше да сдържи неодобрението си. Ах, без малко да ме разчувстваш. Не мога да повярвам, че е имал дързостта да ти се изплаче. Неса почти изплю негодуванието си. Обикновено любезният тон на Хестия стана остър и строг. Не ми се е изплаквал, Йонеса. Каза ни, защото ние попитахме. Може би трябва да се опиташ да поговориш с него, вместо да ругаеш като разочарована стара мома след тридневна пиянска оргия. Неса задържа дъх. Хестия никога не й беше говорила по такъв начин. Сините й очи бяха ледени и неодобрителни и Неса я жегна, сякаш я бяха зашлевили. Съжалявам, че мислиш така, Лелю Хестия. Но тя беше рязка и обидена и всъщност ни най-малко не съжаляваше. Неса, ела тук. Не беше чувала Калиста да раздава команди с подобен тон, откакто беше дете. Тя стана от стола и се изправи между тях, изпълнена с омраза към Макнот за това, че е нахлул в живота й, че е настроил елита и срещу нея, за всичко, което се беше объркало. Двете жени се обърнаха към племенницата си. Хестия започна. През целия ти живот двете с Калиста сме се притеснявали за плашещите ограничения, които си поставила пред себе си и пред емоциите си. Калиста продължи. Когато Джеремая дойде, се зарадвахме, защото той пропука черупката, с която се беше оградила. За първи път те видяхме огряна от радост. Това не беше радост, а страст. Ако Неса си въобразяваше, че това ще ги накара да зяпнат, то тя силно грешеше. Хестия кимна. То е едно и също удоволствие, което не бива да си отказваме. Аз трябваше да се откажа от него. Трябваше. Калиста изглеждаше ужасена. И защо? Животът е, за да се живее, а не да го отбягваш, докато дните се нижат един след друг, изпълнени с болка и огорчения. Ако се откажех от него, вие нямаше да сте ми ядосани. Това е глупаво, Неса. Онова, което мислим, не те засяга, каза Калиста. Хестия се засмя. Е, не е важно, с изключение на случаите, когато знаем нещо, което трябва да споделим, както е сега. Калиста също се засмя. Точно така. Твоите чувства са си твои чувства и имаш пълното право да изпиташ всяко едно от тях. Хестия погали бузата на Неса и погледна в очите й. Но, скъпо мой момиче, не всичко,
Което се е случило, е било лошо, а тази година празниците на Мардигра отвориха нови врати пред теб. Учиш нова работа и си добра в нея. Двете с сестра ми имаме пари, за каквито не сме и мечтали, и знам, че това е свалило тежък товар от плещите ти. Така че си отговори защо си нещастна, после изправи рамене, усмихни се и продължи напред. И може би. Не съди строго Джеремая, преди лично да си говорила с него. Говорих с него. Днес след обед, не помниш ли? И знаеш ли какво каза той? Каза, че при всички случаи ще ви даде под съд за обирите. Калиста цъкна с език. Горкото момче. Ядосане на целия свят и удре на посоки, опитвайки се да привлече внимание. Ама вие наистина ли не виждате, че той е истински задник? Попита Неса отчаяно. Хестия се обърна към вратата. Мис Мади, какво правиш? Мади застана на прага в червената си хавлия и махести чехли и ги изгледа. Хей, момичета, цяла нощ ли ще стоите и ще бърборите? Закуската е рано сутринта. Просто казваме на Неса да говори Джеремая, обясни Калиста. Чух ви. Слушах известно време. Мади изгледа Неса. Ще го направиш ли? Не искам да говоря с него. Дори Неса можа да чуе гневния тон в гласа си. Разбира се, че не. Защото се забавляваш на собственото си жалко парти толкова много? Хестия я ощипа по бузата, която преди малко беше погалила. Неса не искаше да го признае. Не сега. Не за него. Но лелите имаха инстинкт за хората. Дали имаха инстинкт за Мак-Мак-Нот? Мис Мади е права. Всички сме уморени, каза Хестия. Разбира се, че Мис Мади е права. И Мади направи отпъждащ жест към стълбите. Да си лягаме, кимна Калиста. Неса, утре си потърси апартамент. Този уикенд можеш да се преместиш. Понеделник е началото на нова седмица и шанс да изчистиш нещата, Джеремая. Той не се казва Джеремая. Казва се Мак. Когато лелите излязоха от кухнята, Калиста каза. Джеремая е истинското му първо име, скъпа. Не знаеш ли? 38. На следващия ден Гейбриел запозна Мак с промените, които бяха направили в банковия клон на Премиер Централ на Чартер Стрит. Ще работим този уикенд и следващия, ще поставим нови охранителни камери и ще обновим алармите. Цялото наблюдение ще се контролира дистанционно от един централен пункт в града. Единственото, което не можем да контролираме, разбира се, са хората. Знам. Гейбриел го беше повтарял достатъчно често. Човешкият фактор винаги беше непредвидим и независимо каква охрана инсталираха, някой с достатъчно интелигентност, смелост или отчаяние можеше да я разбие и да вземе каквото иска. Като сниши глас, Мак попита, ами трезора. Да поговорим тук. Гейбриел изчака Мак да набере кода на електронното табло и двамата влязоха вътре. Огледаха малкото помещение с рафтовете, криещи тайния проход и поклатиха едновременно глави. Този Виктор трябва наистина да е бил много откачен, каза Гейбриел. Без приятели. Без семейство. Някак си е тъжно, не мислиш ли? Да, да. Господин Виктор II. Подигравателният глас на Неса отекна в съзнанието му. Не, той не беше господин Виктор II. Той имаше приятели. Погледна косо към Гейбриел. Може би беше малко пресилено да нарече Гейбриел приятел, но в градинския апартамент двамата бяха заедно, нали? Не бяха говорили много, но пък и не беше нужно. Разбираха се, никога не си препречваха пътя един други му, ядяха едни и същи неща, гледаха едни и същи състезания. Беше почти плашещо колко общо имат помежду си. А и Мак щеше да има семейство. Семейство с Неса. А пралелите и щяха да са негови. Щеше да се свърже с кръдци. Но пък не беше ли свикнал вече? Баща му беше Натан Манли. Неса щеше да дойде в понеделник, или поне трябваше да го направи, ако разбираше кое е добро за нея. Щеше да иска да научи какви несъответствия има в банковите книжа. А той трябваше да скалъпи нещо, защото беше излъгал. Всичко в книгите си беше наред. Има ли нещо, с което да ви помогна, джентълмени? Извика Стефани от прага на трезора. Мъжете се спогледаха. Не, отвърна Мак. О, добре тогава. Извикайте ме, ако имате нужда от нещо. Те се заслушаха в отдалечаващите се стъпки на Стефани. Тази жена е наистина ужасно дразнеща, каза Гейбриел. Тази жена направи някои отвратителни грешки и сега се опитва да си запази работата. Всъщност, сигурно и се иска да ме одере жив.
Устата на Мак се изкриви доволно. Щеше да използва Стефани като изкупителна жертва за книгите. Може и да не й харесваше, но щеше да го направи. Един проблем беше решен. Гейбриел почука по рафтовете. Следващата сряда ще доведа най-добрите си хора да запушат дупката. Ще го направят през нощта и никой няма да разбере, че я имало. Не можеш ли да го направиш по-скоро? При мисълта, че съществува достъп до трезора, Мак усети, че гърбът го засърбява. Не и докато тече мърдигра, не и докато се пази в тайна. Но следващата сряда празненствата свършват. Всички ще спят след запоите. Това е най-подходящото време да се свърши работата. Двамата мъже излязоха в фоайето. Стефани стоеше отзад, опитваше се да изглежда заета. Касиерките и клиентите го следяха с ъгълчетата на очите си, изпълнени с неприязен. Гейбриел свира мене. Боже! Никой не е забравил какво каза вчера в съда за момичетата Дал. Знам. Изненаден съм, че не са взели въже за линчуване. Още едно погрешно движение от моя страна и няма да мога да се откупя каквото и да кажа. Казах ти, че аз трябваше да играя ролята на застрахователен следовател. Гейбриел изгледа суровото лице на Мак. Имаш ли намерение да правиш такива погрешни движения? Ще правя каквото си искам. Заради онова, което беше казал на Неса вчера, той беше сигурен, че тя ще дойде днес да се пазари. Всеки път, когато вратата се отвореше, очакваше да я види облечена в един от онези тъмни костюми, които не можеха да скрият извивките й, изчервените й токчета. А когато я видеше, щеше да знае, както щеше да знае и тя, че той ръководи отношенията им. Може и да беше влюбен, но нямаше да позволи да го контролира една жена. И това трябваше да стане ясно веднага. Предупреди ме, преди да ядосаш още някого, така че да мога да се дръпна, каза Гейбриел. Ти ще си първият, който ще разбере. Ще свършим с поставянето на инсталациите за 3 седмици. Гейбриел огледа класическия интериор на банката. Освен ако, разбира се, не се натъкнем на стари жици, спукани тръби или термити. Което ти се иска. Мак прекъсна разговора. В този момент в банката влезе мис Мади. Вървеше бавно, опряна на бастун. Костите стърчаха под нежната й кожа, тя очевидно трепереше. За първи път дребната чернокожа жена си изглеждаше на годините. Тя го забеляза. Черните й очи се разшириха, после се присвиха. Мис Мади тръгна към него, всяка стъпка й костваше усилие. Цялото й същество бе проникнато от тъга, прилепнала към нея като на метало, и той осъзна, че вместо да дойде лично, Неса беше изпратила старата готвачка да моли за лелите й. Малката мерзавка. Той поне имаше някакво възпитание. С няколко дълги крачки се приближи към мис Мади. Когато дребната старица осъзна, че отива при нея, тя спря в средата на фоайето. Проклетата Неса. Готвачката изобщо не трябваше да се движи. Той се закова пред нея и учтиво взе ръката й. Добре дошли в банка Премиер Сентрал, мис Мади. Какво мога да направя за вас? Тя каза нещо, но гласът й беше толкова нисък и трепереше толкова силно, че той не разбра. Елате да седнете в кабинета ми, предложи той. Ще ви дам да пиете вода и после ще ми кажете от какво имате нужда. Тя поклати глава и го хвана за реверите. Той се наведе надолу. Тя отново го дръпна. Макнот се наведе още, приближавайки ухото си към лицето й, така че тя да говори право в него. А тя го хвана с костеливите си пръсти и го завъртя. Болката го прониза чак до коленете. Тя извика силно в ухото му. Какво си мислиш, че правиш, като заявяваш, че ще пратиш на съд 2 изискани дами като госпожица Калиста и госпожица Хестия? Мислиш, че 2 старици като тях трябва да отидат в затвора заедно с туристите, пияниците и янките, така ли? Той се опита да се отскубне от нея, но тя знаеше какво прави. Жилавите й пръсти не пускаха ухото му и му причиняваха болка. Адска болка. Разбира се, мис Мади беше стара, крехка и дребна. Можеше да хване ръката й. Можеше да я блъсне на пода. Но не би могъл да го направи. Не би могъл, защото хората в банката го мразяха достатъчно, за да го съборят и да натикат тялото му под масата, а ако се нахвърляше на мис Мади, това щеше да им даде оправданието, от което се нуждаеха. Ай, честно казано, той просто не би могъл. Нямаш ли уважение, момче? Извика старицата. Майка ти не те ли е научила как да се държиш човешки, когато си бил малък? Тези жени от семейство Дал.
са крадли. Мак примига и се сви. Познавам тези жени от времето, когато бяха в пелени, и ти казвам, че никога не са откраднали едно нещо за себе си. Мади пусна бастуна си, облегна се на рамото му и разтърси ухото му. Това едва не го накара да отскочи. Ако имаше мозък в главата си, щеше да го знаеш. А сега ще се обадиш на предвзетите си модни адвокати и ще им кажеш да оставят на мира госпожица Калиста и госпожица Хестия, иначе ще остана тук през целия ден, докато ми скимтиш в ръцете. Хората в банката се разсмяха и той чу гласа на Гейбриел сред останалите. Охранителят се въртеше наоколо, очевидно знаейки, че трябва да направи нещо, но не знаеше какво точно. Добре дошъл в клуба. Така че Мак промърмори. Ще го направя. Какво? Извика тя. Ще го направя. Изрева той в отговор. Тя спря да го разтърсва. Ще го направиш сега, нали? Да. Мади го пусна. Хубаво. Имах надежди за теб, момко, и съм силно разочарована. Горчиво разочарована. Не знам дали е възможно някога да успея да ти простя. Не знам. Той бавно се изправи. Ухото му пищеше. Гордостта му беше наранена. Клиентите, касиерите и Гейбриел зяпнаха развеселени. Единствено охранителят се хилеше. А Стефани Декър изглеждаше така, сякаш е преглътнала цял лимон. Сюмруци на хълбуците, Мади го огледа отгоре додолу. Има ли нещо, което искаш да ми кажеш? Току-що една 100-годишна старица му беше трила сол на главата. И нямаше какво толкова да каже, освен. Съжалявам, мис Мади. Няма да използвам госпожица Калиста и госпожица Хестия в битката между мен и Неса. Това е добре. Мади кимна одобрително. Ха, сега ми подай бастуна. Той го вдигна. Но ще използвам други средства, за да стигна до нея и да я задържа. О, хубаво. Мади закачи бастуна на ръката си. Това е между теб и нея, момче. Между теб и нея. Докато гледаше Мади да излиза от банката, той осъзна, старицата току-що му беше дала одобрението си. Той имаше всички войници на своя страна. Това беше битка, която щеше да спечели. 39, в 8, 30 в понеделник сутринта Неса влезе в банката и се огледа. Всичко изглеждаше така, както си беше преди 12 дена. Декорациите за Мардигра още красяха фоайето. Ерик все така стоеше и пазеше на вратата. Петте касиерки седяха зад гишетата както обикновено. Тя заключи чантичката си в същото бюро. Само едно нещо беше променено. Мак-мак-нот я чакаше. Той не направи нищо. Не каза нищо. Просто отбеляза, че тя е тук, погледна часовника да види часа и се върна в офиса си. И изпрати смъртоносни лъчи на неодобрение, докато тя се захвана с работата си. Стефани също беше тук, опитваше се да бъде любезна и услужлива. Но Неса едва я забелязваше и определено не изпитваше друго, освен раздразнение от това, че се мотае наоколо. И как друго я че, като знаеше, че господин Макнот се спотайва в офиса си, макар че не можеше да го види. Сутринта се проточи, всяко изпъкване на часовника дращеше като стъкло по нервите й. Всъщност, господин Макнот изнервяше цялата гвардия от касиерки и Неса се запита дали да не му обясни, че така той съсипваше предишната приятна атмосфера в банката й. Тя беше толкова заета да измисля какви ли не ругателства по негов адрес, че подскочи, когато в 11:30 той застана до лакътя и произнесе. Трябва да отида до клона на Айбървил Стрит. Шефът на охраната иска да обсъдим подобренията в охранителната система. Ако ти трябва нещо, обади ми се. Разбира се. Тя го изгледа как се отдалечава и се прокле. Това ли беше всичко, което успя да измисли? Можеше да каже, например, какво ли от това, което ми трябва, можеш да ми дадеш ти? Или пък, не дишай, докато не ти звънна. Или, по-скоро бих умряла, отколкото да взема нещо от теб. Това последното беше малко мелодраматично, но при всички случаи беше по-добро от Разбира се. Добре ли сте, госпожице Дал? Попита Ерик. Неса вдигна глава. Защо? Изглеждате малко. Нищо. Изглеждате добре. Той се отдалечи. Наистина добре. С изключение на факта, че продължаваше да чува в съзнанието си думите на лелите си. Говори с него, изслушай го, тя наистина се чувстваше добре. Да, наистина. Погледът ти се отклони към касиерките.
Те всички работеха бясно, не поглеждаха в нейната посока, не приказваха с клиентите. Нейните редовни клиенти също не говореха, стояха стоически на опашка и бързаха да излязат от фоайето колкото е възможно по-скоро. Мълчание обви банката, беше от онази тишина, която обикновено се свързва с погребален дом. Нещо се беше променило, нещо, което изтри дружелюбното отношение. Би могла да обвини за това Макнот, но той сега не беше тук. Би могла да обвини Стефани, но поначало присъствието на Стефано Завър в банката бе като да стоиш на вятъра, който духа отвън. Не, Неса беше тази, която хвърляше този мрачен вуал над салона на банката и това трябваше да спре веднага. Можеше да храни дълбок, тъмен гняв към Макнот, но това не беше причина да го излива върху касиерките и клиентите. Все пак утре беше празник. Отвън, по улиците, забавленията бяха достигнали пика си, подкрепени от силни напитки, солидна храна и огромно количество незаконен секс. В дома далелите приготвяха специална вечеря от всички продукти, които щяха да бъдат забранени по време на великите пости. Така че тя, Неса, трябваше да сложи усмивка на лицето си и да спре да се цупи, а докато го правеше, щеше да наблюдава Стефани и да следи дали онази няма да се изкуши да пъхне някакъв кеш в джоба си. Ако тя бе причината Макнот да застави Неса да се върне в банката, Неса щеше лично да оскубе с корените косата на Стефани. Тази мисъл я накара да се усмихне весело и изведнъж нивото на шума в банковия салон се повиши. Обедната навалица се оживи, когато туристите влязоха вътре, блъскайки се, дойдоха и постоянните клиенти, излезли в обедна почивка. Неса продължи да се усмихва. Касиерките се усмихваха. Стефани се шмугна в офиса си и затвори вратата, което направи мястото определено по-приветливо, и за първи път от дни наред Неса се почувства. Нормално. Контролираща живота и емоциите си. Беше се преместила в апартамент този уикенд, нейното първо собствено жилище, и беше излязла да закуси. Не се налагаше да уведомява никого къде отива. Не се налагаше да обяснява, че тенджерите и тиганите и още не са разопаковани. Просто се облече, излезе, хапна и отиде на работа, и през целия час почти не произнесе и дума. Истинско блаженство. Тя обичаше лелите си, но постоянната бъркотия, която ги заобикаляше, я дразнеше, пък и винаги можеше да ги види, когато поиска. Нещо повече, не беше длъжна да работи тук вечно. Имаше си работата с Пати, която с нощи беше изсумтяла, добре, когато Неса извърши купуване. Бикините, които Стефани държеше. Е, добре, истината за Макнот беше изтръгнала зъбите на тази малка опасност. Всъщност, ако Стефани искаше да запази работата си, щеше да е по-добре да си държи устата затворена за сексуалния живот на Макнот. Освен това, когато Макнот се върнеше, Неса щеше да се е успокоила. Щеше да го накара да седне и да й покаже несъответствията в счетоводните книги и Неса щеше да разбере проблема. Суетнята замря и тя се насочи към бюрото си. Детекторите за метал се включиха. Нещо удари пода. Някой бе изпуснал нещо. Или беше паднал. А мраморният под беше твърд. Неса сдържа дъх, когато се обърна, очаквайки да види някое дете, което се е подхлъзнало, готова да хукне да оказва първа помощ, но вместо това видя Ерик, паднал по гръб, с затворени очи, а от една дълбока рана върху челото му да блика кръв. Мърляв, намръщен, Райан Райт стоеше над него, стиснал полуавтоматичен пистолет, и той беше насочен към нея. Над писъка на алармата надвисна ужасяваща тишина и първата мисъл на Неса беше, къде е Макнот, когато имам нужда от него? Карл изпищя. Лиза извика. Всички долу. Хората се подчиниха, касиерки и клиенти, останаха да стоят само Неса и Райан. Тя бавно вдигна ръце. Райан, какво правиш тук? Мислех, че си напуснал града преди дни. Направих го, отвърна той, скърцайки с зъби. Само че снимките ми бяха разлепени навсякъде. Не можех да хвана никакво превозно средство, не можех да си купя дори най-обикновен сандвич. Затова тръгнах през блатата. Гласът му се извиси. Знаеш ли какво е да се движиш през блатата? Неса го разгледа внимателно. Той изглеждаше значително зле заради дрехите. Рошава брада покриваше страните и шията му. Дрехите му не му бяха по мярка и бяха кални, с лекета по тях. По челото и ръцете му се виждаха червени петна, ухапвания от комари. Той приличаше на някой от бездомниците на Ню Орлианс. Нищо чудно, че никой не го поглеждаше втори път. Чувала съм,
че във водата има отровни змии. Видях ги. Той потърка единия си глезен с петата на другия си крак. Загазил си, каза Неса. Той се намръщи. Той е виновен. Кой? Онзи негодник Мак-Мак-Нот. Изведнъж в съзнанието изплува как Скитър произнася. Райан има наистина зъб на онзи задник, собственика на банката, не знам защо. Добре, ще изключа алармата за металния детектор. Неса отиде бавно към контролния панел. Вече знаем какво я е активирало. Райан вдигна пистолета с две ръце и я проследи с него. Той я правеше неспокойна. Ядосваше я. Но тя запази гласа си овладян и любезен. Ограбването на тази банка не изглежда добра идея. Мога да ти гарантирам, че поне една от касиерките вече е включила безшумната аларма. Ченгетата идват насам. Защо не оставиш оръжието? Не обирам банката, каза Райан. Хубаво. Какво правиш, тогава? Тя изключи детектора и в салона се възцари благословена тишина, нарушавана единствено от една хлипаща тинейджерка. Чакам да се покаже господин Макнот и да се опита да спаси възлюбената си. В тона му се просмука задоволство. Неса се оказа в центъра на всеобщото внимание. Тя въздъхна. Да, слуховете никога не спираха. Значи за това си насочил пистолета в мен. Умно момиче, одобрително промърмори той. Използваш ме за заложница. Още точки за Неса. Тя мразеше този тип от момента, в който го беше срещнала. След като искаш мен, не може ли да освободим клиентите и касиерките? Не убивам невинни хора, каза Райан. Това е заради влеченията на Мак-Мак-Нот и неговия баща. Използвайки интонацията за успокояване на раздразнени клиенти, тя каза. Тогава нека всички бавно да се изправят и да отворят вратата. Всички, освен теб, ухили се Райан. Ти трябва да стоиш в средата на салона, така че когато Мак-Нот дойде тук, да те види веднага. Не може ли първо да пуснем хората да излязат? Неса не изчака отговора му. Клиентите, близо до вратата, излизат първи и моля ви, не бързайте. Не искаме да стреснем господин Райт. Дона, когато излезеш, би ли помогнала на младата дама? Изглежда, че ще изпадне в истерия. Джефри, Ерик мърда. Трябва да го окуражиш да остане буден, ако може. Справяш се много добре. Точно така. Остани спокоен. Неса насочи мисълта си към Стефани в нейния офис. Но ако Стефани се страхуваше прекалено много да излезе, тогава тя сигурно се беше свила под бюрото си. Когато последният клиент и касиерка излязоха през вратата, Райан отново посочи средата на пода. Сядай долу и чакай гаджето си. 40. Питам се какво става там. Шофьорът на Мак опъна врат. Изглежда нещо се случва в банката. Мак вдигна поглед от алармените схеми, които Гейбриел му беше дал. В банката. Какво например? Не знам. Има ченгета и линейка. Оградили са улицата с полицейски ленти. Изглежда някой е погледнал лихвите по ипотечния си кредит и е получил сърдечен пристъп. Човекът се разсмя, след това се овладя и се изкашля. Сигурно. Мак нави на руло листовете и ги сложи в служебното си куфърче. Остави ме тук. Улицата беше преградена с жълта полицейска лента, но това не го забави. Хей! Извика един от полицаите, преди да го познае. След това се усмихна угоднически. Господин Мак-Нот, пристигнахте почти толкова бързо, колкото и ние. Какво става? Той огледа района. Касиерките стояха на улицата и плачеха. Полицията разпитваше клиентите. Той усети, че сърцето му започва да бие оглушително. Обир? Може би. Поредните подражатели на манистените бандити. Може би Райан Райт се е върнал? Но къде беше Неса? Той забеляза Джорджия. Извика я по име. Тя се обърна към него и заговори, докато го приближаваше. Този негодник, който е извършил другите два обира, е дошъл тук с полуавтоматичен пистолет, прострелил е охраната ти и държи Неса за заложница. Сърцето му заблъска още по-силно. Райан Райт беше човешкият фактор, за който Гейбриел говореше. Този тип беше толкова отчаян, че не го интересуваше какво ще стане. Тя го убедила да пусне касиерките и клиентите. Двамата с Неса сега са сами. В момента строяваме отряда за специални действия. Гласът на Джорджия беше овладян. Веднага, щом имаме достатъчна видимост, ще стреляме. Не. Кръвта му изстина, когато си представи ситуацията. Не можем да чакаме.
Като хвана Джорджия за раменете, той попита, може ли да ме качите на покрива? На покрива. Вижте, Макнот, това, че сте на покрива, няма да ви помогне с нищо. Мак я погледна в очите и бавно и отчетливо произнесе. Господин Вайкър не би се съгласил. Отне и само няколко секунди, за да схване. И още секунда, за да направи логическата връзка. Идвам с вас. Не. Господин Макнот. Не. Освен това ми трябва пистолет. Добре. Тя го хвана за рукава и двамата тръгнаха към шефа на пожарната, който стоеше наблизо. Само че аз не успях да заловя манистените бандити и в момента правя голяма жертва. Займете позиция. Не изпускайте от очи Неса. Ако зърнете онзи кучи син, който я държи. Стреляйте на месо. Звезда, звезда, звезда. Когато последният човек излезе навън, Райан размаха пистолета към Неса. Хайде, сега заключи след тях. Тя си поедах. Ако не заключеше, ако вместо това натиснеше бравата и изтичаше, сигурно можеше да я избяга. Погледна пистолета в ръката му. Само че, по всяка вероятност, не жива. Погледът ѝ се стрелна навън, тя видя оградения с полицейска лента район, запалените двигатели, проблясващите светлини. Добре. Ченгетата бяха тук. В полезрението ѝ попадна един полицай, който вдигна успокоително палец към нея. Джорджия. Гледката я трогна. Ето, тук бяха нейните полицаи, нейните приятели. Нямаше да позволят тя да бъде убита. А в най-тъмната, тайна част на съзнанието си, тя знаеше, че някъде там навън е и Мак-Макнот. Той вярваше, че тя е негова и нямаше да позволи тя да умре. С решително изштракване тя заключи вратата. Заключи се сама с този откачалник. Но това беше не сината банка и тя познаваше нейните тайни. Какво правиш? Попита Райан, когато я видя да върви към трезора. Предположих, че искаш банката да те финансира, така че ще отворя за теб трезора. Не си давай труд. Райан закоцука след нея, като се държеше далеч от вратата и близко до стената. Не ме интересува. Тя набра кода върху електронния панел. Обърна се и го погледна, когато вратата се отвори. Не те интересува. Но те интересуваше миналата седмица, когато разби една банка и изпразни пистолета си в друга. Тук има много пари. Няма да вляза и да ги взема, и да ти позволя да ме затвориш вътре, няма да позволя и на теб да влезеш и да се затвориш, така че бъди така добра да отидеш в центъра на фоайето, където гаджето ти да може да те види, и стой там. Гласът му се повишаваше с всяка следваща дума, докато накрая не започна да вика, изпадайки в истерия от ярост. Добре. Неса отново вдигна ръце. Отиде в средата на салона и се огледа. Имаш ли нещо против да използвам стола си? Подът е твърд, а е трудно, когато човек е на токчета. Но мисля, че го знаеш. Какво, опитваш се да бъдеш забавна ли? Начинът, по който пръстите му се стегнаха върху оръжието. Не, не мисля. Точно сега наистина не ми е забавно. Тя отиде до бюрото си. Не пипай нищо, освен стола. Райан се отпусна в един стол до стената, обърнат към едно от гишетата на касата. Няма проблем. Нямам пистолет в чекмеджето. Правилникът го забранява. Иначе щяхме да застреляме менеджера. Докато говореше, тя хвърли поглед към бюрото си, търсейки нещо, което да използва като оръжие. Единственото, което можеше да послужи, ако имаше ръката на професионален питчър, разбира се, бяха ролките от по 25 цента. Всъщност, годините софтбол в училище я бяха научили на едно нещо, тя хвърляше като момиче. Последната седмица беше единственият път, когато успя да зашемети някого с удар, а онези сипещи се камъни бяха много по-леки от ролки с монети. Мисълта я слиса. Тя погледна към Райан. Хей, в онази алея. Ти беше човекът, който ни нападна с Макнот тогава, нали? Райан се ухили предизвикателно. Виж ти, колко си била умна. Защо го направи? Импулс. Видях онзи негодник. Носеше скъп костюм. Беше с модерна подстрижка. Беше с теб. И ми се прииска да го убия заради всичко това. Райан излъчваше смайваща омраза към Макнот. О! Като взе ролката с монети, тя ги сложи на седелката на стола си и тръгна към центъра на банковия салон. Токчетата й поскърцваха, докато се движеше по мрамора. Точно тук, каза Райан, където ще може да те види още щом влезе през вратата. Не очакваш ли твърде много от Макнот? Тя седна на стола си, уверявайки се,
че може да бъде лесно видяна от трезора. Може би, докато си бил в блатата, си пропуснал новините, но аз бях доста разстроена, когато разбрах, че той ме е лъгал, че е застрахователен следовател. Сякаш това е най-лошото, което е направил. Искам да знам истинското име на мъжа, преди да спя с него. Той излъга ли те за името си, преди да спи с теб? Преди да дойде, ти не беше кучка, каза Райан възмутено. Признавам, че той освободи скритата в мен развратност. Но и ти, използвайки ме като заложница, също се справяш добре. Тя започна да плъзга стола си напред-назад, напред-назад, приближавайки се бавно и неусетно към един от клиентските центрове, оборудван с химикалки, вносни бележки и издърпващо се чекмедже на гишето. Мраморният плод беше старинен, солиден. В случай на стрелба, и освен ако тя не измисляше да го въвлече в някакъв забавен разговор, който да го разсее, стрелбата беше неизбежна, центърът за обслужване на клиенти би служил за барикада. Затова предполагам, че идването ти в Нью Орлианс и обирането на банковите клонове на Макнот не е било съвсем случайно. Трябва да си го планирал много преди това. Следя онова, което се случва на Макнот, така че когато прочетох за манистените бандити, си помислих, ето това е план, зад който мога да застана. За първи път Райан се усмихна по познатия, самодоволен начин. Точно така, Неса, продължавай да го караш да се чувства щастлив. Къде прочете за това? В интернет, в New Orleans Times Picayune. Не разбрах, че си бил тук толкова дълго. Той започна да клати глава, още преди тя да е спряла да говори. Защо четеш Times Picayune? Пуснах името на Макнот в Google и намерих историята, а ние, момчетата в затвора, имаме много време за четене. Той плъзна за миг поглед по лицето и каза, нападение и нанасяне на побой с намерение убийство. Какво? Дори в собствените й уши гласът ти прозвуча глупаво. Не беше ли точно това, което искаше да попиташ? Причината, поради която съм бил в затвора? Да, точно това се канех да попитам. Тя внезапно разбра сериозността на ситуацията. Не че наличието на някакъв тип, който размахва пред нея пистолет не беше сериозно, но преди виждаше в негово лице просто Райан Райт, уличен музикант и загубеняк. Сега знаеше, че той възнамерява да упражни насилие, и тази усмивчица на лицето му подсказваше, че изпитва удоволствие от това. Каза ми, че не си убивал невинни хора. Ще ме убиеш ли? Ти не си невинна. Чукаш се с Макнот. Нямаше какво да отговори на това. Ти си рецидивист. Ще те върнат отново в затвора, може би ще те осъдят на смърт. Не, няма да се върна в затвора. А пък ти, ако искаш да обвиниш някого, обвинявай малкия Джеремая, защото цялата тази бъркотия е по негова вина. Тя завъртя стола си в кръг, вдигна ролката с монетите. Какво ти е направил Макнот? Той и баща му. Ама каква двойка бяха само? Кратката усмивка на Райан изчезна. И майка му. Боже, тя беше и курва. Баща ми разправяше, че си получила заслуженото, като спала с онзи кучи син. Имаш предвид Натан Манли. Натан Манли. Той остави пистолета на коляното си, насочен към нея, и разтърка крака си с другата си ръка. Знаеш ли откъде съм? Някъде от север. От Уедъртоп, Пенсилвания, родното място на Манли Индъстрис. Неса започна да разбира. Тя мълчаливо разви хартията, с която бяха обвити монетите. А знаеш ли откъде е Макнот? От Уедъртоп, Пенсилвания, родното място на Манли Индъстрис. Тя освободи ролката от едната страна и се захвана с другата. Точно така. Баща ми беше добър човек. Майка ми винаги го казваше. Той работеше здраво за проклетата Манли Индъстрис, пиеше здраво и... Пистолетът се разтресе, сякаш раздрусен от земетресение. И е бил здраво. Предположи Неса. Всички нас, децата, щом ни пипнеше. Някоя и друга синина. Не беше кой знае какво. Да, не е било кой знае какво, но Неса изпита съжаление за този човек тук, който я държеше като заложница. Алелите и щяха да искат да знаят защо е слушала Райан Райт, а не е искала да изслуша Макнот. Чуй ме, господи. Разбирам. Това е урок. Разбрах го. Уча се. Всички получаваха по някой и друг пердах от бащите си, с изключение на малкия принц, Джеремая Макнот. Неговият баща не живееше с тях, защото беше женен за друга жена и имаше друго дете от нея. Знаеш ли, завиждах му.
Баща му се появяваше веднъж дваж в годината, носеше му подаръци и го развеждаше из завода. Никога не го биеше. Никога не оставаше достатъчно дълго, че малкият сладък Джеремая да го изкара от нерви. Райан изсумтя. А след това Манли Индъстри се рухнала, цялото предприятие, и баща ти е останал без работа. Не, не рухна. Натан Манли открадна парите, всичките пари в онзи бизнес, а това беше голям бизнес, и ни остави да мизерстваме. Остави целия град и всички на опашката за помощи за безработни, да не споменавам цялата група от акционери. Така че не ме съжалявай. Съжалявай бедния малък принц Джеремая. Защото баща му го е изоставил. Неса си помисли, че е била до такава степен обзета от гняв, че не е хрумнало, че Макнот може да има несъгласия с хора, които крадат, после изчезват и никога не плащат цената. Не. Райан не би могъл да изрази презрението си по-ясно. Защото всички в онзи град мразяха баща му, а баща му беше избягал. Значи всички в онзи град са си го изкарвали на него. Белезите по лицето и гърдите на Макнот придобиха друго значение. Нападение и побой с цел убийство. Ти какво му стори? Аз нищо не съм му сторил, побърза да отрече Райан. После се ухили. Но помогнах на баща ми да го хване. Лесно беше. През цялото време, дори след като баща му се покри, той се държеше мило с мен, защото си мислеше, че на мен ми е по-трудно, отколкото на него. Това лайно ме съжаляваше. Така че в онзи ден. Беше декември, валеше леден дъжд. Боже, беше направо отвратително. В онзи ден изтичах към него, той беше с майка си, пазаруваха за Коледа, и му казах, че се нуждае от помощ. А той каза на майка си да остане да го почака и тръгна с мен като агне на заколение. На колко години е бил тогава? На 13. Едър за възрастта си. Колко души беше събрал баща ти? Седмина. Значи седмина възрастни мъже са били 13 годишно момче. Тя вложи голяма доза сарказъм. Виж ти, баща ти е бил герой. Беше. Това искаха всички в града. И той щеше да се размине само с това, но майка му ни последва, видя какво се случва, изприпка и доведе ченгетата. Райан показа кафявите си зъби. Арестуваха баща ми и заради Джеремая и проклетата му майка баща ми умря в затвора. Бащата на Райан го беше малтретирал като дете, беше пребил едно 13 годишно момче, а Райан се гневеше заради смъртта на същия този баща. Обвиняваше за това Макнот. Тя не разбираше. Никога нямаше да разбере. Като подбираше думите си внимателно, тя подхвърли. Ако търсиш отмъщение, това изглежда рискован план. Макнот ще остави това на професионалистите. Не, няма. Той няма да преговаря с човек, взел заложник. Обичате. Всъщност, не. Никой, който обича, не би се държал към мен по такъв начин. Тъпа си като всички жени. Държи се така, защото те иска. Лицето на Райан изразяваше мрачна убеденост. Наблюдавал съм ви. Видях го как те гледа. Той те обожава и от онези мъже, които ще направят всичко, за да защитят своята жена. Виж ти. Виж ти. Ти сериозно ли мислиш, че ме обожава? Защо според теб направих повторен опит да те нападна? Защото ако онзи си помисли, че те изгубва, ще откачи. Райан обърса потното си чело с опакото на ръката си. Ще дойде за теб. Но това няма никакъв смисъл. Тя се завъртя в кръг. Залюля се напред-назад в стола си. Какво ще направиш, ако Макнот се появи? Ще го накараш да влезе в трезора, да поръча хеликоптер, който да ни вземе от покрива. Това не ти е Джеймс Бонд. Баща ми все повтаряше, че не мога да направя нищо като хората. Наричаше ме педераст. Казваше, че съм бил глупав. Но аз ще му покажа. Ще направя онова, което баща ми не можа да направи. Райан вдигна пистолета в една ръка и с другата погали цевта. Ще убия Джеремая Макнот. 41. Вътре часовникът тик-такаше на стената. Отвън не са чувай на сирени и викове. Погледна към Райан. Каниш се да го убиеш. Това не е същото като да застреляш кокошката, която снася златни яйца. Как смяташ да избягаш? Няма да бягам. Не мога да живея в блатата. Не мога да избягам от града. Няма да се върна в затвора. А и кръкът ми. Простреляха го миналата седмица. От тогава сълзи и вони. Ще го отрежат, сигурен съм. Лицето на Райан стана мрачно. Така че той ще умре. Аз също ще умра. А ти?
Не са улови с крайчеца на окото си движение във вътрешността на трезора. Разкъсвайки последната хартия от ролката, тя хвърли монетите на мраморния пот. Те издрънчаха, пръскайки се във всички посоки. Звукът отекна странно в празната банка. Слисан, Райан скочи на крака и се завъртя с насочен пистолет. С всичка сила Неса се оттласна с крака към пункта за работа с клиенти. Приклекна и съгълчето на окото си видя макнот. Той коленичи на прага на трезора. След това насочи черното око на полицейския револвер право към Райан. Пистолетът подскочи в ръцете на макнот. Когато Неса се плъзна по пода и се сви за тежката мраморна плоча, чу изтрещяването на един единствен изстрел, вика на Райан, последван от тежко тупване. Вика на Райан. Той беше извикал. Нали така? Ако Макнот беше застрелен, тя не би могла да го чуе. До слуха и достигнаха решителни стъпки. Погледна иззад гишето и го видя. Макнот. Зелени очи. Тъмна коса, падаща върху челото. Тяло на боксьор. Белези върху челото. Белези, които разказваха история, която не само можеше да разбере. На пода Райан лежеше в безсъзнание, кървеше от рана в ключицата. Макнот се наведе над него, взе полуавтоматичния му пистолет и се изправи. Неса се надигна, залитайки. Макнот я погледна, лицето му изразяваше облегчение и радост. Райан беше прав. Макнот наистина я обичаше. Йо, Неса. Гласът му потрепери. Никога не бе чувала по-сладък звук. Изтича в ръцете му. Той я притисна, сякаш никога нямаше да я пусне. Помислих си, че ще те загубя. Че ще изляза от банката, без да съм ти казал. Свърши ли всичко? Попита един висок, задъхан глас от ъгъла. Макнот подскочи, освободи се и насочи пистолета. Кой е там? Не ме застрелвай! Не ме застрелвай! Вдигнати нагоре ръце Стефани пристъпи от коридора. Какво става, по дяволите? Макнот гледаше невярващо. Тя се криеше в офиса си, каза Неса. Оставила те е сама с него. Гласът на Макнот се издигна. Гласът на Стефани се извиси остро. Може би трябваше да се оставя да убие и мен, така ли? Ръмжейки като ядосен дог, Макнот скочи. Неса го дръпна. Стефани е права. Ако аз бях в нейния офис, а тя беше на моето място тук, ти щеше да искаш да си остана в офиса. Но не си била там. Не, но ти би го искал. В този миг Неса видя Джорджия нещо да жестикулира отвън. Полицията иска да влезе. Стефани, отвори вратата, нареди Макнот. Ключовете ми. В паниката Стефани започна да се потупва отстрани. Не знам къде са. Ето, вземи моите. Неса и ги хвърли. Треперещите ръце на Стефани ги изпуснаха. Макнот произнесе с глухо ръмжене. Тази жена не става за нищо, а той. Погледът му се отклони към Райан. Познали го? Попита Неса. Не. А трябва ли? Казва се Райан Райт и е израснал в същия град, в който и ти. Райан Райт. Не познавам никого с това име. Макнот отиде до проснатото тяло и обърна лицето на мъжа към светлината. Учил е в твоето училище. Баща му е работил в фирмата на баща ти и когато баща ти. Да, наистина. Това е Ръсел Уимпър. С брада. Ръсел Уимпър звезда. Звезда Уимпър Анго. Скимтя, хленча. Б. Пере, Стефани се доближи с ключове в ръка, но те тракаха. Всъщност Ръсел Уимпър, но той винаги беше в синини и с гипс на ръката, затова му викахме Ръсел Уимпър. Макнот говореше с увереността на човек, който е загърбил онези дни и онова място. Баща му непрекъснато беше пиян и го пребиваше от бой, а Уимпър подсмърчаше и се въртеше около училище, защото го беше срам. Бедното момче. Не се бях сещал за него от години. Той е обсебен от теб, каза Неса. Обвинявате за всичко. Когато си бил 13 годишен и те са те били. Макнот внезапно застана на штрек и я погледна в очите. Разказал ти го е, нали? Похвали се. Направили са го баща му и неговите приятели. Ръсел е бил този, който те е подмамил. Инстинктивно Мак вдигна ръка към челото си. Взря се в Ръсел, после поклати глава. Може и да е. Не си спомням онзи проклет ден. Помня само едно нещо със сигурност. Спри! Извика Стефани на Джорджия, която се опитваше да вкара ключа в ключалката. Сега ще отворя. Какво си спомняш? Попита Неса. Спомням си как майка ми ме оставя и бяга.
Неса го погледна изненадано. Бяга. Тя не те е оставила. Тя. Пази се. Макнот се наведе. Сграбчи я толкова бързо, че едва не я измъкна от обувките й. Изстрели разкъсаха въздуха. Стъклото на входната врата се взриви. Стефани започна да пищи. Макнот и Неса се претърколиха и се свряха под гишето. Чуха се трясъци от разбито стъкло. Още викове. Полиция. Мак избута Неса да не се вижда. Тя го придърпа към себе си. Всичко е наред. Гласът на Джорджия прогърмя. Хванах го. Хванала го. Какво стана? Заекна Неса. Беше тъпо, това стана. Мак се излегна по гръб на студения мрамор. Мислех, че Уимпър е в безсъзнание и не го проверих за оръжие. Когато ти ме погледна, той извади един пистолет от колана си и го насочи към теб. Той ми каза, че няма да се върне в затвора. Сега, когато опасността беше преминала, зъбите й затракаха. Макнот я сграбчи, сякаш да я стопли или да я задържи на едно място. Слушай, Неса, трябва да ме оставиш да ти обясня защо дойдох в Ню Орлианс. Той й беше спасил живота. На два пъти. Тя не искаше да мисли повече за това, че я е излъгал. Не мислиш ли, че трябва да говорим първо с полицията? Не. Ръцете му я стиснаха още по-здраво. Трябва да ти кажа сега. Тогава си спомни какво й бяха казали лелите й, изслушай го. Но сега не беше моментът. Ако е за това колко много мразиш крадците, защото баща ти е откраднал всичките пари и те е изоставил, приемам го. Дори не те обвинявам. Аз на твое място щях да съм бясна. И да направя това, което ти направи. Не, не е само това. Гласът му прозвуча по-слабо. Виж. Неса забоди лакът в реброто му и се дръпна. Джорджия крещи, Стефани е в истерия, приятелите ми имат нужда от мен. Ти си собственикът на банката, сигурно трябва да говориш с ченгетата и с пресата. Не, искам да говоря само с теб. Студеният въздух я накара да усети едно влажно петно върху корема си. Някой трябва да каже нещо, защото... Тя погледна надолу. Върху блузата й се виждаше кърваво петно. Неса вдигна очи към Макнот. Беше блед като хартия, държеше се от лявата страна, а през пръстите му се процеждаше кръв. Ченгетата продължаваха да викат. Тя извика достатъчно силно, за да й обърнат внимание. Без да се бави и секунда, Джорджия дотича при тях. Ела тук, човече! Тя се опита да издърпа Неса, за да направи път на парамедиците. Макнот не пускаше ръката на Неса. Не е добре. Не е добре. Един от парамедиците разтвори ризата на Макнот. Коя кръвна група сте, сър? Знаете ли кръвната си група? О, не. Макнот дръпна Неса още по-силно към себе си. Слушай, може да нямам друг шанс. Вярвам ти. Каквито и причини да си имал да се държиш като негодник, са били достатъчни. Не сега, Неса. Съжалявам, че го казах така. Ти си ранен. Може би умира. Той направи опит да се засмее. Но все пак негодник, а? Тя искаше да каже не, той не беше негодник. Но не можа. Не и сега, когато може би умираше. Ще се оправи ли? Обърна се тя към един от медиците. Мъжът освети с фенерче раната. Той. Макнот го хвана за китката и парамедикът го погледна. Двамата проведоха безгласен разговор. Искам да кажа, че ще живее. Почти съм сигурен. О, господи! Значи е по-лошо, отколкото си мислеше. Макнот, слушай. Ти ми спаси живота и аз съм ти благодарна. Върви по дяволите с твоята благодарност. Не ми трябва благодарността ти. Когато медикът започна да почиства раната и да го превързва, Макнот изпъшка от болка. Неса се възползва от мълчанието му. Много лошо. Сам си го изпроси. Ти ме спаси и съм ти признателна. Но не е само това. Бясна съм, обидена съм и. Тя затвори очи, опитвайки се да накара думите да излязат от устата й. Когато отвори клепачи, видя двамата парамедици, Джорджия и Макнот да я гледат втренчено. Хора, бихте ли ни оставили за минутка насаме? Помоли Макнот. Не ме оставяйте с него. Трябва да го отведете в болницата, извика тя оплашено. Те не й обърнаха внимание и се подчиниха на Макнот. Той взе ръката й. Лелите ти казаха, че трябва да ти кажа как съм получил тези белези по лицето си. На мен ми казаха, че трябва да те попитам. Роден съм. Тя го възпря, като притисна длан към устата му.
Джеремая внимателно я отстрани. Бях незаконно дете. Внук на Докер. Чувам, че не е кой знае какво за повечето хора, ако някой има незаконородено дете, но в семейството на майка ми не мислеха така. Той примига и се размърда. Както и сред познатите им. Баба ми и дядо ми се срамуваха. Ненавиждаха мисълта, че съществувам. Не помагаха на майка ми. През цялото време, докато бях малък, бяхме оставени сами на себе си. Но мама не се предаваше. Докато той затвори очи и по бузата му се търкулнаха няколко сълзи. Никога няма да забравя как ме остави и избяга. Тя не издържаше да го гледа така, наранен и страдащ. А сега, Макнот, ме чуй. Клепачите му потрепнаха и той отвори очи. Първо ти ме чуй. Аз съм син на чудовища, и двамата искаха да оставят сина си на Божията милост. А ти си наследница на стара фамилия с история и достойно минало. Знам, че не заслужавам дори да лъскам обувките ти, но не съм като родителите си. Работя много, не бягам, когато нещата се закучат и независимо дали имам право, или не, те обичам. Беше го казвал и преди, но тогава тя не смяташе, че той знае какво означава това. А сега? Сега беше убедена. Пък и беше произнесъл прекалено дълга реч за човек, който може би умира. Изведнъж и станаха ясни погледите, които Макнот и парамедикът бяха разменили мълчаливо. Неса се наведе и заговори в ухото му. Ще направиш всичко, за да спечелиш, нали? Да, каза той немощно, може би защото наистина се чувстваше изнемощял, а може би защото му беше задала неудобен въпрос. Като извади една позната кутийка за пръстени от джоба си, той я подаде. Ето, можеш да смениш този шибан, грозен пръстен с друг, който ти харесва, но сега. Когато тя не го взе веднага, той се закашля слабо. Щом беше в състояние да измисли такъв план, значи щеше да живее. Но той наистина бе прострелен, определено бе в шок и се нуждаеше от лекарско внимание. Затова тя махна с ръка на парамедиците и прошепна бързо в ухото на Джеремая. Ръсел ми каза, майка ти не е избягала. Единствената причина да не те убият, е била, защото е изтичала да доведе полицията. Макнот, майка ти ти е спасила живота. 42. Неса гледаше как медиците настаняват Макнот и системите и мониторите в болничното легло в кабинета на Думадел. Даниел стоеше до нея, облечен в костюма си за представление и си те наникаше мелодията от кръстникът. Не е ли ободряващо какво могат да купят 1 000 000 долара? Промърмори той в ухото й. Да, наистина. Неса завъртя огромния диамантен пръстен около пръста си. Отвън, от верандата, можеха да чуят как Калиста и Хестия се провикват към екипа на линейката. Благодарим ви, момчета. Беше толкова мило, че го докарахте. Сигурни ли сте, че не искате да си вземете още сладки? Трябва да ни помогнете да ги изядем. Не забравяйте, утре започват постите. Собственичката на домашна медицинска грижа, Моргейна Рукс, беше висока, слаба, великолепна сестра с изваяни ръце, които издаваха, че има доста опит с преместването на пациенти. Тя имаше студени ръце, силна челюст и генералски маниери, което накара Неса да си помисли, че Макнот си е получил заслуженото, искайки да го изпишат по-рано от болницата. Моргейн провери всички монитори, наведе се над леглото и произнесе високо и бавно. Готово, господин Макнот. А сега трябва да си почивате. Макнот бавно отвори очи. Аз си почивах. Хайде, хайде. Тя оправи чершафите на гърдите му. Не сте могли да спите по време на пътуването. Неса се усмихна на Даниел и двамата излязоха на пръсти. Колко време й даваш? Попита Даниел. 10 минути. Неса седна на стъпалата. Бяха минали само 5, когато Моргейн излезе с тежки стъпки, като мърмореше под нос. Когато видя Неса на стъпалата, каза. Горката ви е. Този човек ще ви съсипе живота. Още не излязла през вратата, Даниел се усмихна и прошепна на Неса. Не издържа толкова много, а? Мога да се справя с него. Тя стана и се изтупа. И аз така мисля. Даниел изгледа с присвити очи дънките и шоколадова кафявата и тениска. Хубави обувки имаш, скъпа. Да, нали? Неса се усмихна, поглеждайки червените си токчета. Снощи ги купих. Имаше ли нещо конкретно на ум? Може би ти се е приискало да поизтезаваш малко любимия? Очите на Неса се разшириха и тя запърха с мигли. Защо, господин Френдли, какво точно искате да кажете? Даниел се ухили.
Точно така си помислих. Скъпо момиче, трябва да тръгвам. Чакаме дълъг ден. Но когато свърши, зад нас ще е останал още един мардигра. Слава Богу! Не са го прегърна. И никога повече няма да помагаш в никакви банкови обири. Слава Богу, произнесе той разпалено и я целуна по главата. Хайде, скъпа, влизай вътре, преди господин Макнот да е спукал някой кръвоносен съд, а утре ще се видим с теб в църквата. Изпърхане на пера той се насочи към вратата, сблъсквайки се с сестрите Дал. Довиждане, Даниел. Успешна работа, каза Калиста. Неса, какво каза Джеремая на онази жена? На онази Моргейн? Хестия погледна през рама объркано. Той не трябва да гони медицинската си сестра, каза Калиста. Все пак вчера го простреляха. Само че не беше сериозно, напомни Хестия. Загуби 1 литър кръв, сестрице. Това е сериозно. Знам, но куршумът не е засегнал важни органи. Докато сестрите се разправяха, Неса отиде в кабинета. Пъхнала ръце в джобовете, тя застана на прага и загледа Макнот. Една от ръцете му беше свързана към система с 2 бутилки. Около гърдите му имаше жици, които водеха към монитор за отчитане на сърдечната дейност и една щипка на пръста му, свързана към друг монитор. Той изглеждаше блед и силно раздразнен. Хубав костюм, каза тя. Той погледна надолу към избелелия болничен халат в червено и синьо, вързан с колан през кръста му. Благодаря. Можеш ли да накараш тези момичета да се махнат? Неса хвърли съчувствен поглед към двете медицински сестри, които правеха нещо в дъното на стаята. Нали няма непосредствена опасност за живота му? Ако продължава да се държи по този начин, има, промърмори едната от тях. Почакайте отвън до вратата, помоли ги Неса. Ще ви извикам, ако започне да кърви по килима. Момичетата излязоха и бяха поздравени с викове на възхищение от лелите. Отново ли пекат сладки? Изскърца Макнот. И пралини. Неса отиде до него, но остана все пак на известно разстояние. Ако обиждаш сестрите, ще те изпрати обратно в болницата. Болницата няма да ме приеме. Ще те приеме, ако си прострелен отново. Макнот се усмихна накриво. Казах ли ти колко умело си успяла да отвлечеш вниманието на Уимпърс онези монети? Не, беше прекалено зает, докато докторът ти преглеждаше раната. Тя го погледна внимателно, питайки се колко подробности си спомня от вчера. Звъня ли на майка си? Да. Беше изненадана, когато ме чу. Попита дали съм болен, тъй като не и се бях обаждал от Коледа. И какво й каза? Казах й, че съм прострелен, тъй като предположих, че така или иначе ще разбере, но я успокоих, че вече съм добре. Той впери очи в Неса. Казах й, че й се обаждам с добри новини, че съм се сгодил. Вдигайки ръката си, не само показа пръстена. Той се усмихна и се отпусна на възглавницата. Е, какво те накара да промениш мнението си? Направих каквото ми казаха лелите ми. Изслушах те и осъзнах, че не случайно имаш проблеми с честността. После осъзнах, че аз не случайно имам проблеми с доверието. И си дадох сметка, че двамата с теб можем да решим заедно проблемите си. Мисля, че няма да е зле, тъй като те познавам и съм убедена, че си създал достатъчно врагове и следващият може и да се справи по-добре. Тя се опитваше да звучи небрежно, но от очите й бликнаха неочаквани сълзи. Не плачи. А от сега нататък нали ще си до мен, за да очароваш враговете ми? Тя се усмихна разтреперено. Ти си имаш свои начини да очароваш. Ако си достатъчно внимателна, можем да се любим. Той разтвори ръце. Неса погледна отворената стая, после входа, където двете и лели и медицинските сестри се бяха спрели и говореха. Ако си късметлия, ще ти държа ръката. Целувка и прегръдка. Не трябва да се пазариш за всичко. Но се разсмя, приближи се, целуна го и му позволи да я прегърне. После наведе внимателно главата си към гърдите му и се заслуша в биенето на сърцето му. Боли ли те? Не. Той я погали по косата. Мислих си за онова, което ми каза вчера. За майка ми. Знаеш ли, много съм се старал да не мисля за онзи път и той защото аз. Никога не си го обмислил. Като внимаваше да не го блъсне, тя се плъзна на матрака и се настани до него. Така и двамата се чувстваха щастливи. Когато бях на 11, каза той, майка ми се омъжи. Не харесвах доведения си баща и не мисля, че и той ме харесваше.
Защото си бил едър, недоделан, громогласен. Може и за това да е било. Освен това той работеше в Манли. Не само можеше вече да види ситуацията. И му е било трудно да се оправя с хлапето на Натан Манли. Предполагам. Да, вероятно. Макнот си пое дълбоко дъх. А после истинският ми баща офейка. Колко ли трудно ти е било? През цялото време, докато бях дете, татко, Натан Манли, не е бил често край мен, но когато беше, той винаги се държеше така, сякаш ме обича. Сега, като се замисля, струва ми се, че наистина ме е обичал. Но когато компанията рухна, той офейка, без да се обърне назад, като взе всичките пари и изоставяйки мен и мама. Това поведение изумяваше Неса. Как е могъл? Бащите го правят непрекъснато, бягат с секретарките си. Нали аз го виждам в работата си. Но не съм допускал, че татко ще го направи, а той го направи в действителност. Манли Индъстриз затвори и доведеният ми баща остана без работа, с увиснала на врата му жена, която хората наричаха курва и хлапе, което той наричаше негодник. Времената бяха тежки и аз обвинявах майка ми. За всичко. Макнот я стискаше прекалено силно, но тя се сгуши в него още повече. Усещаше болката, която той изпитваше и страданието, което тези спомени му причиняваха. Аз наистина не си спомням много за деня, в който ме пребиха. Коледни украси и дъжд, който преминава в поледица. Мисля, че отидохме да пазаруваме, защото предположихме, че никой друг няма да отиде и няма да ни заплюе. Сърцето му ускори ритъм. Когато онова момче, Расел Уимпър, изтича към мен, трябва да съм имал някакво предчувствие за беда, защото казах на мама да се върне в магазина, а аз отидох с него в алеята. Мисля, че единият от тях ме удари с дъска или нещо подобно, защото не ги видях. Просто паднах на земята, усещах как ме ритат в ребрата. Погледнах нагоре и видях мама, и си помислих, че ще ме спаси. А тя е избягала. Да. За да доведе полицията. Има логика, нали? Той прозвуча възмутен от себе си. Не знам защо това никога не ми хрумна. Защото си бил 13 годишен, ядосан и наранен. Можеше да си представи унижението, което е изпитал. Бил ли си в кома? В продължение на месец, може би, в медицинския център в Фили, така че когато се събудих, мама не беше там. Когато дойде, доведеният ми баща беше с нея. Беше си намерил работа в Ню Йорк. Местеха се. Тя беше бременна. Аз не бях мил. Не са го погледна. Трудни времена. Бил съм такъв глупак. Той погледна не са объркано. Иска ми се да можех да й кажа. Миналата нощ се канех да го направя. Опитах се. Опитах да обясня, но не можех да обясня какво. Как да обясниш на майка си нещо такова? Не са разбираше. Тя разплака ли се, когато й се обади? Да. Той прозвуча толкова ужасен, колкото всеки мъж при вида на женски сълзи. Бих казала, че тя подозира. Не са изпълзя нагоре в леглото, така че лицата им застанаха едно срещу друго. Не ми беше лесно, когато изгубих родителите си. Хестия и Калиста бяха понесли много загуби и страдания. Целият Ню Орлианс се издига от смърт и страдания. Аз наистина разбирам, че ти мразиш кръгците, както и поради каква причина. Но трябва да разбереш, че онази касиерка, която ме излъга, едва не разруши живота ми. Освен това аз не съм крала от теб, а ти наистина ме излъга. Така че нека го изясним още сега, ако някога го направиш отново, ще те накарам да съжаляваш. Обикновено не говоря лъжи. Известен съм с откровеността си, което хора като Гейбриел Прескът наричат нетактичност. Знам това. Никога преди не съм купувал пръстен на жена, та дори и грозен. Съжалявам за думите си. Обикновено не съм груба. Забелязах. Колкото до мен, никога не съм правил диаграми за това как трябва да функционира един брак. Никога не съм карал юристите си да съставят предбрачни споразумения. Никога за мен не е имало друга, освен теб. Гейбриел ме видя как гледам онова видео, на което си записана, и ми стана ясно, че ме мисли за някакъв перверзник. Той обхвана лицето и в длани. Но когато видях лицето ти се влюбих, не можах да устоя. Обичах баща ми, а той избяга, без да се обърне назад, а мама чака, докато онази банда ме биеше до смърт, преди да избяга. Да те обичам с цялото си сърце беше прекалено голям риск. Но след като те срещнах нямах избор.
защото, Неса, ти си толкова красива вътрешно, колкото и външно, и за мен не съществува друга жена. Тя се усмихна през сълзи. За човек, когато не го биваше в разговорите, той бе намерил начин да докосне сърцето й. Когато родителите ти дойдат на сватбата, с майка ти можете да прекарате известно време заедно. Дори и да не успееш да й кажеш всичко, докато бебето се роди, майка ти ще разбере. Той подскочи. Бременна ли си? Тя се усмихна спокойно. Не искам да чакаме прекалено дълго. Лелите ми не стават по-млади, а мис Мади обича да дундурка бебета. Това е проект, по който ще работя с удоволствие. Той я целуна. Целуна я дълбоко. Целуна я силно. Едва не събори стойката с системата. Подяволите. Макнот. Неса я хвана и я задържа. Като се плъзна от леглото, тя оправи косата си и се отдалечи. Медицинските сестри нахлуха с разтревожено куткодякане. Лелите проточиха вратове от прага. Пати влезе, по лицето й се виждаха черни петна. Без да обръща внимание на Неса, тя каза. Мак, щепселът на каната за гореща вода в стаята ми пуска искри. По-добре се погрижете за това. След миг до втаса и Деби Войтила. Господин Макнот, направете нещо с тази жена, преди да изпепелила покрива над главите ни. Объркан, той вдигна вежди озадачено. Неса се намеси твърдо. Деби, трябва да говориш с Леля Калиста и Леля Хестия. Той е мъж, каза Пати. Мъжете се занимават с електрически инсталации. Деби погледна Пати. И с небрежни пансионери. Пати се засмя подигравателно. Той няма да ме изхвърли. Имам договор. Няма значение, господин Макнот беше прострелян вчера. Мисля, че трябва да му дадем поне 24 часа, преди да тръгне да оправя електричеството в тази къща. Неса внимателно поведе двете спорещи жени към вратата, после седна на тапицирания стол, където той можеше да я вижда, но не и да я докосва. Медицински сестри. Лели. Пансионери. Целият Ню Орлианс се месеше в частния живот на Макс Неса. Той осъзна внезапно, че тя е обула червени обувки с токчета. И като кучето на Павлов реагира с мигновена страст. Лелите се сблъскаха коя да влезе в стаята по-напред. Той издиша раздразнено. Беше заобиколен от жени. Подяволите. Калиста носеше чиния с пралини. Хестия крепеше чиния с сладки. Те ги сложиха на леглото до него. Джеремая, звучиш толкова по-добре. Калиста притисна ръце към гърдите си. Снощи си помислих, че си на прага на смъртта. Хестия се усмихна щастливо. Толкова се радваме, че си добре, искам да кажа. Защо си мислехме? Ние. Предпазливо попита той. Двете скалиста. Мислехме си, че ще е хубаво, ако направиш някаква реклама с манистените бандити. Реклама. Повтори той глупаво. Да, нали разбираш? Нещо от сорта на, ако си откриете спестовен влог в Премиер Сентрал, когато манистените бандити нападнат, получавате тостер? Мак не можеше да спре да се удивлява на духа на тези старици. Никой не иска тостер. Неса едва сдържа смеха си с ръка пред устата. Хестия не се отказа. Може тогава нещо друго. Например, мебелировчик, който крещи пред камерата и скача във въздуха. Да ти кажа, Хестия, ако скочиш във въздуха, коляното ти ще поддаде, предупреди я Калиста. Не е нужно да правим точно това, сряза я Хестия. Аз определено няма да крещя пред никого, но знам, че можем да докараме пари на тази банка. Джеремая може да ни плаща. Тостерите вече не звучат чак толкова лошо, нали? Обърна се Неса към Мак. Калиста сигурно беше забелязала изражението на Мак. Или пък можем да събираме пари за благотворителност. Появяваме се в банката, облечени в костюми и протягаме шапката. Върху лицата им той вече виждаше облика на бъдещия си живот. Обърна се с небрежен тон към Неса. Знаеш ли, че навсякъде хората се страхуват от мен? И защо? Вдигна вежди тя. Известен съм като истински негодник. Неса прозвуча мило. Човек не би го допуснал. Не, най-малкото пък ти. Той се обърна към лелите, само че този път без мишки. Ще ни позволиш ли да го направим? Хестия потупа сестра си по гърба. Не ти ли казах, че си струва да опитаме? Никакви мишки и изобщо никакви живи твари, отсече той. Лицата на лелите увехнаха. Ами, мислехме да съберем пари за приют на животни и да спасим някои бедни бездомни котенца.
обясни Калиста. Той отпусна крак на пода. Котенца може. И хубави мънички кутрета, допълни Хестия. Как кръкът му беше хлътнал в тези подвижни пясъци. Само котенца и кученца. Трябва да започнем веднага да работим по проекта. Калиста тръгна към вратата и Хестия я последва. Неса се провикна след тях. Лелю Хестия. Лелю Калиста. Не мислите ли, че трябва да започнете да планирате нашата сватба? Хестия махна весело с ръка. Вече сме я планирали. Планирахме я още когато ти беше на пет. И като събраха глави, сестрите Дал излязоха от стаята, оставяйки Неса и Мак да гледат невярващо подира им. Винаги са искали да използват банката, за да съберат пари за приют за бездомните животни, нали? Той беше напълно манипулиран. Всичко останало е било уловка. Когато съм била на пет, поклати глава Неса. Има да газя до колене в кучешко пиш, нали? До колене е малко преувеличено. Неса разтърка челото си. Чудя се как ли ще изглежда сватбената мирокля. Не знам, но ти ще изглеждаш много красива в нея. Мак протегна ръка. Тя отиде до него и я хвана. Благодаря ти, Мак Нот. Казвам се Джеремая. Джеремая. Те се усмихнаха един на друг. Без да поглежда наоколо, Мак извика. Хей, сестри, бихте ли се пръждосали за известно време? В този момент влезе Гейбрил. Здрасти, братле. Изглеждаш по-добре. Мак избухна. Не може да нахълтваш така. Опитвах се да целуна жена си, а всички в Нью-Орлианс явно са решили точно сега да посетят болния. Ние, южняците, сме общителни хора. Гейбрил се усмихна и намигна на Неса. После стисна ръката на Мак. Искаме да знаеш, че ни е грижа за теб. Неса понечи да се дръпне, но Мак не я пусна. Докладът за охраната на банката може да почака. Тук съм по работа, наистина. Само че не по тази точно, каза Гейбрил. Сестрички, защо не донесете кафе? Предложи Неса. Мис Мади винаги има сварено в кухнята. Неса изчака двете момичета да излязат, после приседна на леглото на Мак. Какво не е наред, Гейбрил? Изражението на Гейбрил, сериозно, неуверено, означаваше, че се е случило нещо много важно. Мак сложи една възглавница под главата си. Сядай. Ще остана прав. Гейбрил изправи рамене. Хвана ръце пред себе си. Ти си един от незаконните синове на Натан Манли. Мак чу неизречените думи. Гейбрил знаеше много за Натан Манли. Неща, които беше скрил от Мак. Той продължи. Преди няколко месеца убедих Карик Манли, законният син на Натан, както и Роберто Бартолини и Девлин Фицуилям, двамата му известни незаконни синове, да ме наемат да открия останалите им братя. Джеремая, оказва се, че си имал повече полубратя. Произнесе Неса удивена. Всъщност, това не ме очудва. Натан Манли не е известен с принципността си, промърмори Мак. Неса стисна ръката му по-силно в своите и се усмихна. Винаги съм си мечтала за братя и сестри. И сега, скъпи, твоите стават и мои. Но Мак не знаеше какво да чувства. Радост, че има още братя. Отличен опит смяташе, че семейството не е нещо хубаво, пък ако и другите синове на Натан Манли бяха като него, Хичи не искаше да ги познава. Ти запозна ли се с тях, Гейбрил? Свестни ли са? Заех се с случая лично и добре познавам Роберто и Девлин. Свестни са. Женени са за добри жени. Гейбрил не помръдваше. Както обикновено, Неса слушаше внимателно и си направи някои изводи от речта на Гейбрил. Побърза да зададе въпроса си. А защо си се зае лично с случая? Гейбрил се обърна към нея. Защото имаше много загадъчни неща. Защо Манли ще разрушава собствената си компания и ще тръгне да краде парите? Къде е избягал и защо няма никакви следи към него? Какво е станало с парите? И последното, но не на последно място, колко синове все пак има. Мак наблюдаваше изпитателно Гейбрил, който изглеждаше целия стегнат, сякаш се подготвя да отбие внезапен удар. И колко се оказаха, Гейбрил? Попита Мак. Знам за петима. Ти, Карик, Роберто и Девлин. Гейбрил погледна Мак право в очите. И аз.